Погрешните представи за ръководството на настройчиците. 1.1.0.5.1.1207.7 Не бъркайте и не смесвайте мисията и влиянието на настройчика с това, което обикновено се нарича съзнание. Те нямат пряко отношение едно към друго. Съзнанието е присъща на човека чисто психическа реакция. Него не бива да го презирате, но той едва ли е обърнат към душата глас на Бога, гласът, който действително би принадлежал на настройчика, ако можеше да бъде чут. Вярно е, че вашето съзнание ви насочва към правилните постъпки, но в допълнение към това настройчикът се стреми да ви съобщи какво именно е правилно, а това е възможно в тези случаи, когато чувствате ръководството на наставника и в тази степен, в която сте способни на това. 1.1.0.5.2.1208.1 Човешките сънища, тези безредни и разпокъсани картини на несъгласувания спящ разум, са адекватно потвърждение на неспособността на настройчика да хармонизира и свърже различните фактори на човешкия разум. Настройчиците просто не могат за един живот произволно да координират и синхронизират два толкова. Неприличащи си и различни по характер типове мислене като човешкото и божественото. Когато това им се отдаде, както им се отдаваше в миналото, такива души се пренасят непосредствено в обителските светове, без необходимостта да преминават през опита на смъртта. 1.1.0.5.3.1208.2 По време на сън настройчикът се опитва да се здобие само с това, което вече е било напълно одобрено от волята на подопечната му личност благодарение на тези решения и избори, които са направени в периода на бодърстването и за това са останали в сферата на свръхсъзнанието, граничната област на взаимоотношения между човешкото и божественото. 1.1.0.5.4.1208.3 Когато приемащите ги създания спят, настройчиците се опитват да закрепят своите творения на висшите нива на материалния разум и някои от вашите гротескни сънища свидетелстват за неуспешния опит да се установи ефективна връзка. Абсурдните сънища не само потвърждават натиска на неизразените чувства, но и свидетелстват за кошмарни изкривявания при предаването на духовните концепции, представени от настройчиците. Вашите собствени страсти, подбуди и свойствени ви тенденции нахлуват в съзнанието и божествените послания, които вътрешният настройчик се опитва да закрепи в човешката психика по време на безсъзнателния сън, се изтласкват от неизразени желания. 1.1.0.5.5.1208.4 Изключително опасно е да се теоретизира за това в каква степен настройчикът има отношение към сънищата. Настройчиците действително действат в съня, но вашите обичайни сънища са чисто физиологически и психологически явления. Също. Толкова опасни са опитите да различим възприемането на концепциите на настройчика от повече или по-малко непрекъснатото и осъзнато възприемане на предписанията на смъртното съзнание. Това са тези проблеми, които ще се наложи да решавате с помощта на проницателността си и личния си избор. Но за човека би било за предпочитане да се заблуди, да отхвърли това, което идва от настройчика, приемайки го за чисто човешки опит, отколкото да допусне груба грешка, възнасяйки реакциите на смъртния разум в сферата на божественото. Не забравяйте, че влиянието на настройчика на съзнанието е в по-голямата си част, ако не и напълно, свръхсъзнателен опит. 1.1.0.5.6.1208.5 Според възхода в психическите кръгове, в различна. Но нарастваща степен, понякога непосредствено, но по-често опосредствено, вие действително общувате със своя настройчик. Но опасно е да предполагате, че всяка нова представа, възникваща в човешкото съзнание, е продиктувана от настройчика. Почесто всичко това, което съществата от вашата категория приемат за глас на настройчика, в действителност е породено от вашия собствен интелект. Това е хлъзгав път и всеки човек трябва да решава дадените проблеми индивидуално, в съответствие със своята природна човешка мъдрост и свръхчовешка проницателност. 1.1.0.5.7.1208.6 Настройчикът на човека, чрез когото се осъществява настоящата връзка, се ползва с толкова голяма свобода на действие основно благодарение на това, че този човек е почти напълно безразличен към някакво външно проявление на вътрешното присъствие на настройчика, наистина е благотворно, че неговото съзнание остава съвършено безучастно към цялата тази процедура. Той притежава един от най-опитните настройчици на своето време и поколение и при все това неговата пасивност и липса на интерес към явленията, свързани с присъствието в неговия разум на този разностранен настройчик, е, по мнението на хранителя на съдбата, рядка и случайна реакция. И всичко това представлява благоприятно съгласуване на влиянията, благоприятно както за настройчика в сферата на духовната активност, така и за неговия човешки партньор от гледна точка на неговото здраве, ефективност и спокойствие. 6.7. Психически кръга 1.1.0.6.1.1209.1 Съвкупността на реализацията на личността в материалния свят се заключава в последователното покоряване на седемте психически кръга от смъртната потенциалност. Встъпването в седмия кръг ознаменува начало на функционирането на истинската човешка личност.
Завършването на първия кръг показва относителната зрелост на смъртното същество. Макар че преминаването на седемте кръга на космическия растеж не е равнозначно на сливане с настройчика, освояването на тези кръгове ознаменува постигането на тези степени, които водят към такова сливане. 1.1.0.6.2.1209.2 настройчикът е ваш равноправен партньор в постигането на седемте кръга, придобиването на относителна и смъртна зрелост. Заедно с вас вашият настройчик възхожда от седмия кръг към първия, но той достига статута на висш и самодействащ. Настройчик напълно независимо от активното участие на смъртния разум. 1.1.0.6.3.1209.3 психическите кръгове не са нито чисто интелектуални, нито изцяло емурантийни. Те имат отношение към статута на личността, постиженията на интелекта, растежа на душите и възприемчивостта към настройчика. Успешното преминаване на тези нива изисква хармонично функциониране на цялата личност, а не само на един от нейните аспекти. Растежът на частите не е тъждествен с истинската зрелост на цялото. В действителност частите растат пропорционално на ръста на цялото, аз всецелото, аз материално, интелектуално и духовно. 1.1.0.6.4.1209.4 Когато развитието на интелекта изпреварва развитието на духа, такова положение прави общуването с настройчика на съзнанието толкова трудно, колкото и опасно. Така непропорционалното развитие на духа довежда до фанатични изкривявания на тълкуването на духовното ръководство, осъществявано от божествения заселник. Недостигът на духовни способности изключително усложнява предаването на духовните истини, намиращи се във висшето свръхсъзнание, на такъв материален интелект. Само разумът, който е абсолютно уравновесен, поместен в чисто плътно тяло, се отличава с устойчивост на нервната енергия и балансирани химични функции, т.е. при постигане на триединно хармонично развитие на физическите, умствени и духовни способности могат да се съобщат максимум светлина и истина, минимално рискувайки ниското или реалното благополучие на подобно същество. Именно посредством такъв балансиран растеж. Човек възхожда от един кръг на планетарно развитие към друг, от седмия до първия. 1.1.0.6.5.1209.5 Настройчикът е винаги редом с вас, винаги е част от вас, но на него рядко му се отдава да говори с вас направо, като едно същество с друго. Кръг след кръг вашите интелектуални решения, нравствен избор и духовно развитие повишават способността на настройчика да функционира във вашия разум. Кръг след кръг вие възхождате от низшите нива на връзка с настройчика и съзвучност на разума, позволявайки на наставника все по-успешно, ярко и убедително да изобразява своите представи за съдбата на развиващото се съзнание на тази стремяща се към Бога разум душа. 1.1.0.6.6.1210.1 Всяко ваше решение или пречи, или помага на дейността на настройчика. Тези решения определят и вашия прогрес в кръговете, отразяващи постиженията на човека. Вярно е, че върху възхода към новия кръг в огромна степен влияе висшият характер на решенията, тяхната връзка с съответната криза. При все това броят на решенията, честите и настойчиви повторения също имат съществено значение за превърнатата в автоматизъм сигурност на подобни реакции. 1.1.0.6.7.1210.2 Трудно е с точност да се определят седемте кръга на човешкия прогрес, тъй като тези нива зависят от човека. При всеки индивид те са различни и очевидно се определят от неговата способност за растеж. Освояването на тези нива на космическа еволюция се отразява по три начина. 1.1.0.6.8.1210.1 Съзвучност с настройчика. Одухотворяващият разум се приближава към присъствието на настройчика пропорционално на достигнатия кръг. 1.1.0.6.9.1210.4.2 Еволюция на душата. Появата на емурантийна душа означава степента и дълбочината на освояване на кръговете. 1.1.0.6.1.0.1210.5.3 Реалност на личността. Степента на реалните личности пряко се определя от преодоляването на кръговете. Хората стават по-реални според възхода от седмия кръг на смъртното съществуване към първия. 1.1.0.6.1.1210.6 Пресичайки тези кръгове, детето на материалната еволюция се превръща в зрял и потенциално безсмъртен човек. На мястото на призрачната реалност, съществуваща в зачатъчно състояние в човека, преминаващ седмия кръг, идва поясното проявяване на възникващата емурантийна природа на обитател на локалната вселена. 1.1.0.6.1.2.1210.7 Макар че е невъзможно с точност да се определят седемте нива или психически кръгове на човешкия растеж, могат да бъдат предложени максимални и минимални предели на тези стадии на постижение на зрелостта. 1.1.0.6.1.3.1210.8 Седми кръг.
Това ниво се постига тогава, когато хората изработят в себе си способност за личен избор, индивидуално решение, нравствена отговорност, както и постигане на духовна индивидуалност. Това е свидетелство за обединяване функцията на седемте спомагателни духа на разума, направлявани от духа на мъдростта, и признак на това, че смъртното създание е влязло в сферата на влияние на Светия Дух, а също така, на Орантия, за първото действие на духа на истината и вселяването на настройчик в смъртния разум. Влизането в седмия кръг прави смъртното създание истински потенциален обитател на локалната вселена. 1.1.0.6.1.4.1210.9. Трети кръг. Трудът на настройчика става много по-ефективен, след като възходящият смъртен постигне третия кръг и получи личен серафически хранител на съдбата. Макар че между настройчика и серафическия хранител няма очевидно взаимодействие, при все това след прикрепването на личен серафически съпровождащ се наблюдава явно подобряване на всички аспекти на космическите постижения и духовното развитие. След постигането на третия кръг настройчикът се стреми към емурантизация на разума на човека в течение на оставащия смъртен живот, към преминаване на все още непреминатите кръгове и достигане до заключителния стадий на връзката на божественото с човешкото преди естествената смърт да разтрогне това уникално партньорство. 1.1.0.6.1.5.1210.10. Първи кръг. Обикновено настройчикът не може да разговаря направо и непосредствено с вас, докато не достигнете първия и заключителен кръг на постепенните дела на смъртния човек. Това ниво представлява най-висшата реализация на отношенията на разума с настройчика, възможни в човешкия опит преди освобождаването на еволюиращата емурантийна душа от материалната обвивка. Що се отнася до разума, емоциите и космическата проницателност, то постигането на първия психически кръг е най-близкият възможен подход за сближаване на материалния разум и духовния настройчик в човешкия опит. 1.1.0.6.1.6.1211.1. Може би по-удачно название за тези кръгове на еволюция на смъртните би било космически нива, действителните постижения на значението и осъзнаването на ценностите, съпровождащи постепенното приближаване към емурантийното съзнание. Първата връзка на еволюиращата душа с формиращото се висше същество. И именно тази връзка никога няма да позволи напълно да се обясни значението на космическите кръгове на материалния разум. Постигането на тези нива има само косвено отношение към богосъзнанието. Седмият или шести кръг могат да бъдат кръгове на почти също толкова истинско богопознание, осъзнаване на синовството, колкото вторият или първият, но кръговете с по-ниско ниво се характеризират със значително по-малко осъзнаване на емпиричната връзка с висшето същество, на вселенското гражданство. Постигането на тези космически кръгове ще стане част от опита на възходящите създания в обителските светове. Ако те не достигнат това преди настъпването на естествената смърт. 1.1.0.6.1.7.1211.2. Благодарение на мотивацията, която дава вярата, пълното осъзнаване от човека на богосиновството е емпирично придобиване, но действието, изпълнението на решенията, е съвършено необходимо, за да може човекът постепенно да осъзнае все по-голямото си родство с космическата действителност на висшето същество. Вярата превръща потенциалното в актуално в света на духа, но потенциалното става актуално в крайните светове на висшето само чрез осъзнаване на опита на избора. Но направеният избор да се изпълнява волята на Бога, съединява духовната вяра с материалните решения в личностната постъпка, по този начин осигурявайки божествена и духовна опорна точка за по-ефективно действие на човешкия и материален лост, жаждата за богопознание. Такова мъдро съгласуване на материалните и духовни сили изключително разширява както космическото претворяване на висшето, така и емурантийното разбиране на райските божества. 1.1.0.6.1.8.1211.3. Овладяването на космическите кръгове е свързано с количествения растеж на емурантийната душа, с разбирането на висшите значения. Но качественият статут на тази безсмъртна душа изцяло зависи от постиженията на живата вяра в ценността на този факт, че смъртният човек е син на вечния Бог и притежава потенциална възможност за достигане на рая. Затова създанието, пребиваващо в седмия кръг, отива в обителските светове за понататъчна количествена реализация на космическия растеж точно така, както и съществото, преминаващо втория или даже първия кръг. 1.1.0.6.1.9.1211.4 съществува само посредствена връзка между постигането на космическите кръгове и действителния религиозен опит. Такива постижения са взаимни и поради това взаимно обогатяващи. Чисто духовното развитие може и да няма голямо значение за планетарното материално благополучие, но преминаването през поредния кръг винаги повишава вероятността за успех и постижение на смъртния човек. 1.1.0.6.2.0.1211.5. При движение от седмия кръг към третия все по-забележимо и обединено става действието на седемте спомагателни духа на разума,
призвани да отстранят зависимостта на смъртния разум от реалностите, които са свързани с механизмите на материалния живот, преди да пристъпи към разширяване на запознаването с емурантийните нива на опита. Започвайки от третия кръг, влиянието на спомагателните духове постепенно отслабва. 1.1.0.6.2.1.1211.6.7-те кръга обхващат смъртния опит от висшето, от чисто животинските нива до низшето, гранично ниво на собственото емурантийно самосъзнание като личностен опит. Овладяването на първия космически кръг свидетелства за постигането на предмурантийна смъртна зрелост и се ознаменува с завършване на съвместното служене на спомагателните духове на разума като специфично влияние на действието на разума в човешката личност. Отвъд пределите на първия кръг разумът все повече наподобява разумност на емурантийния стадий на еволюцията, стадия на съвместно служене на космическия разум и свръхспомагателния дър на съзидателния дух на локалната вселена. 1.1.0.6.2.2.1212.1.3-те велики дни в индивидуалния път на настройчика са: първият – проникване на подопечния човек в третия психически кръг, което осигурява повишаване на автономността на наставника и разширяването на неговите функции, ако, разбира се, вътрешният обитател преди това не е бил самодействащ настройчик, след това. Постигането от човешкия партньор на първия психически кръг, което позволява на човека и настройчика да общуват един с друг, поне до известна степен, и накрая, окончателното им и вечно сливане. 7. Постигането на безсмъртие. 1.1.0.7.1.1212.2. Преминаването през 7-те космически кръга не е тъждествено със сливането с настройчика. Много урантийски смъртни са преминали своите кръгове. Но сливането зависи от други, повелики и по-възвишени духовни придобивки, от постигането на окончателна и пълна съзвучност на смъртната воля с волята на Бога в този вид, в който тя е представена от настройчика на съзнанието. 1.1.0.7.2.1212.3, когато човек завършва преминаването на кръговете на космическото постижение, а също така и когато взетото от смъртните окончателно решение позволява на настройчика да завърши обединяването на човешката индивидуалност с емурантийната душа в течение на еволюционния физически живот. Настройчикът и обединилата се с него душа самостоятелно отиват в обителските светове и с разпореждане на Уверса се осигурява незабавно сливане на настройчика с емурантийната душа. Такова сливане по време на смъртния живот води до мигновено унищожаване на материалното тяло. Този, който се окаже свидетел на подобно зрелище, вижда само как възнасящият се смъртен изчезва в огнена колесница. 1.1.0.7.3.1212.4. Повечето настройчици, които са възнесли своите подопечни от Урантия, са притежавали огромен опит и многократно са се вселявали в смъртни от други сфери. Помнете, че настройчиците придобиват ценен опит от вътрешното пребиваване на тези планети, където те се предоставят на своите подопечни само за срока на техния живот. От това не следва, че настройчиците придобиват опита, необходим за по-сложна дейност, единствено в смъртните подопечни, на които не се е отдало да се спасят. 1.1.0.7.4.1212.5. След сливането си със смъртните настройчиците споделят вашата съдба и опит. Те са самите вас. След сливането на безсмъртната емурантийна душа и свързания с нея настройчик, целият опит и всички ценности на единия стават с времето достояние и на другия, така че двамата действително се превръщат в единна същност. В известен смисъл това ново същество е насочено от вечното минало към вечното бъдеще. Всичко, което е било някога човешко в спасяващата се душа, и всичко, което е емпирично божествено в настройчика, става сега действително достояние на новата и вечно възходяща вселенска личност. Но на всяко вселенско ниво настройчикът е способен да дари новото съзнание само с тези атрибути, които отговарят на значенията и ценностите на това ниво. Абсолютното единение с божествения наставник, пълното изчерпване на възможностите на настройчика може да се състои във вечността едва след окончателното постигане на всеобщия баща, отеца на духовете, вечния източник на тези божествени дарове. 1.1.0.7.5.1212.6. Когато еволюиращата душа и божественият настройчик се слеят окончателно и завинаги, всяка страна придобива всички достъпни за емпиричното познание качества на другата. Тази съгласувана личност притежава цялата памет на спасението, която някога се е заключавала в смъртния разум, а впоследствие се е намирала в емурантийната душа. Освен това, потенциалният завършил придобива цялата емпирична памет на настройчика, включваща всички случаи на вселяване в смъртни в течение на цялото време. Наистина ще е необходимо вечно бъдеще, за да може настройчикът напълно да дари личностното партньорство със значенията й. Ценностите, които този божествен наставник носи със себе си напред от вечността на миналото. 1.1.0.7.6.1213.1. Но по отношение на преобладаващото мнозинство урантийци настройчикът е принуден търпеливо да чака това избавление, което носи смъртта.
той е длъжен да чака освобождаването на формиращата се душа от почти пълното господство на енергийните структури и химически сили, свойствени на вашия материален тип съществуване. Главната трудност, с която се сблъсквате при съприкосновение със своя настройчик, се съдържа именно в присъщата ви материална природа. Рядко смъртният е истински мислител, вие не довеждате духовното развитие и дисциплината на своя разум до това състояние, което благоприятства връзката с божествения настройчик. Човешкият разум е почти напълно глух към духовните послания, които представляват всеобщи транслации на разнообразните, изпълнени с любов вселенски послания, произхождащи от Отеца на милосърдието и превеждани от настройчика. Наставникът практически няма възможност да регистрира тези въодушевяващи духовни повели в животинския разум, който толкова изцяло е подчинен на химическите и електрически сили, присъщи на вашата физическа природа. 1107-7-1213,2 настройчиците се радват, когато установяват връзка с смъртния разум, но на тях им се налага да се запасят с търпение през дългите години самота, в течение на които не им се отдава да проникнат през съпротивата на животинската същност и да общуват с вас непосредствено. Колкото по-високо се издигат настройчиците на съзнанието по стълбата на служенето, толкова по-голяма става ефективността им. Но до тогава, докато вие пребивавате в плът, те никога няма да могат да ви приветстват с такова дълбоко, благожелателно и изразително чувство, което ще познаете, когато като разум с разума се срещнете с тях в обителските светове. 1107-8-1213,3 в течение на смъртния живот материалното тяло и разум ви отделят от вашия настройчик и пречат на свободното общуване. След смъртта и вечното сливане вие и вашият настройчик ставате единно цяло, вие сте неразличими като отделни същества и изчезва необходимостта от общуване в този смисъл, в който го разбирате вие. 1107-9-1213,4, макар че вътрешният глас на настройчика никога не замлъква, повечето от вас рядко чуват непосредствения глас на настройчика в течение на своя живот. Хората, намиращи се под третия и втория кръгове на постижение, рядко чуват непосредствения глас на настройчика, с изключение на моментите на върховно желание, в критични ситуации, както и вследствие на вземането на висше решение. 1107-1213,5 при установяване и прекратяване на връзката между смъртния разум, принадлежащ към члена на резервния корпус на съдбата, и планетарните наблюдатели вътрешният глас на настройчика понякога се оказва в такива условия, когато в него се появява възможност да предаде съобщение на смъртния партньор. Неотдавна едно от тези съобщения беше предадено на Урантия от един самодействащ настройчик на своя човешки другар, член на резервния корпус на съдбата. Това послание беше предхождано от следните думи, а сега, не нанасяйки вреда и не подлагайки на опасност предмета на моята внимателна грижа, а също така не опитвайки се да го приведа в крайно потиснато или обезкуражено състояние, предайте му от мое име това възвание. Понататък следваше прекрасно по своята трогателност и обаяние наставление. Освен другото настройчикът призоваваше, по-предано и чисто сърдечно да си сътрудничи с мен, по-радостно да приема определените от мен задачи, с по-голяма преданост да изпълнява съставената от мен програма, по-търпеливо да преминава през избраните от мен изпитания, по-настойчиво и радостно да върви по избрания от мен път, по-скромно да се отнася към признанието, което може да дойде в резултат от моите нескончаеми усилия. Така предавам моето наставление на човека, в когото пребивавам. На него посветих висшата преданост и любов на божествен дух. Освен това кажете на моя възлюбен подопечен, че ще действам с мъдрост и могъщество до самия край, до завършването на последната земна битка, аз ще запазя верността на поверената ми личност. И аз се призовавам да се съхрани, да не ме разочарова, да не ме лишава от наградата за устойчивата и упорита борба. От човешката воля зависи постигането от нас на личност. Кръг след кръг търпеливо възвисявах този човешки разум и имам свидетелство за това, че главата на нашата категория одобрява моите действия. Кръг след кръг се приближавах към съдния ден. Очаквам огласяването на съдбата с удоволствие и без опасения, готов съм напълно да се доверя на съда на извечно древните. 1107-1214,1, представено от единичен посланик на Урвонтон. Книгата Урантия. Документ 110 части съдържание, документ 112. Документ 111. Настройчикът и душата. 1.1.1.1215,1 присъствието на божествения настройчик в разума на човека завинаги лишава науката или философията от възможността да постигне удовлетворително разбиране на еволюиращата човешка душа. Емурантийната душа е дете на Вселената, истински тя се познава само чрез космическата интуиция и духовното откритие.
1.1.1.0.2.1215.2 Концепцията за душата и вътрешния дух не е нова за Урантия, че често се е появявала в различни планетарни вярвания. Множество източни и някои западни религии са постигнали истината за това, че хората съвместяват божественото наследство и човешката наследственост. Усещането на вътрешното присъствие на божеството, в допълнение към неговата външна вездесъщност, отдавна беше част от много урантийски религии. Отдавна човек вярваше в това, че в него се развива някаква жизнено важна същност, на която е съдено да преживее краткотленно съществуване. 1.1.1.0.3.1215.3 Преди човекът да разбере, че неговата еволюираща душа е породена от божествен дух, той смяташе, че тя се намира в различни части на тялото, в очите, в черния дроб, в бъбрека, в сърцето и по-късно в мозъка. Дивакът свързваше с душата с кръвта, дишането, сянката и собственото си отражение във водата. 1.1.0.4.1215.4 В концепцията за атмана индуските учители действително се приближиха към осъзнаването на природата и присъствието на настройчика, но те не видяха, че наред с наставника човекът притежава развиваща се и потенциално безсмъртна душа. На своят китайците различаваха два аспекта на човека – ян и ин, душа и дух. Египтяните и много африкански племена също вярваха в две начала – кайбеа, за предсъществуващ обикновено се смяташе духът, не душата. 1.1.1.0.5.1215.5 Обитателите на долината на Нил, че на всеки покровителстван индивид при раждането, или скоро след това, се посвещава охраняващ дух, когато те наричаха ка. Те учеха, че този дух-хранител остава заедно със своя смъртен подопечен в течение на целия му живот и преминава преди него в бъдещото състояние. На стените на храма в Луксор е изобразено раждането на Аменхотеп, малкият принц седи на дланите на бог Нил, а край него се намира друго дете, приличащо му като две капки вода и явяващо се символ на тази същност, която египтяните наричаха Ка. Тази скулптура беше завършена в 15 век до Христа. 1.1.1.0.6.1215.6 Ка се смяташе за върховен духовен гений, който се стреми да наставлява свързаната с него смъртна душа в по-добър път на тленното съществуване, но особено да повлияе на съдбата на подопечния човек в задгробния свят. Когато египтянинът от този период умираше, се смяташе, че на противоположния бряг на голямата река го чака Ка. Отначало предполагаха, че Ка могат да имат само царете, но скоро вече се смяташе, че такава имат всички праведни хора. Един от египетските управители, говорейки за Ка в своето сърце, каза, аз се вслушвах в неговите речи, аз се боях да наруша неговите наставления. Благодарение на него постигнах много, моят успех се обяснява с това, което той ме подбуждаше да правя, аз се отличих благодарение на неговото водителство. Мнозина вярваха в това, че Ка е оракул, изпратен от Бога и пребиваващ във всеки човек. Мнозина вярваха, че им предстои да прекарат вечността с радост в сърцето и благословението на пребиваващия в човека Бог. 1.1.1.0.7.1216.1 Във всяка раса на еволюиращите урантийски смъртни има дума, съответстваща на понятието душа. Мнозина примитивни народи смятаха, че душата гледа света с очите на човека, затова те толкова панически се боеха от злополучията, които могат да навлекат лошите очи. В течение на дълго време те вярваха, че е духът човешкия. Светилник Божий. В Ригведа е казано, моят разум говори на моето сърце. 1.1. Разумът като арена на избора. 1.1.1.1.1216.2 Макар че трудът на настройчиците е духовен по своята природа, на тях им се налага да построяват цялата своя дейност върху интелектуален фундамент. Разумът е човешката почва, на която духовният наставник трябва да отгледа емурантийната душа в сътрудничество с подопечната личност. 1.1.1.2.1216.3 Съществува космическо единство на няколкото интелектуални нива на Вселената на Вселените. Подобно на това как мъглявините се раждат от космическите енергии на Вселенското пространство, интелектуалните, аз, водят своите начала от космическия разум. Със съгласието на смъртния разум, на човешкото, следователно личностно, ниво на интелектуалните, аз, потенциалната възможност за духовна еволюция придобива господстващ характер, което става благодарение на духовните способности на човешката личност и съзидателното присъствие в такива човешки, аз, на същностния център, имащ абсолютна ценност. Но такова духовно господство над материалния разум зависи от два вида опит. Този разум трябва вече да е преминал стадия на служене на седемте спомагателни духа и материалното, личностно, аз, трябва да избере сътрудничество с вътрешния настройчик в създаването и укрепването на емурантийното, аз, еволюционната и потенциално безсмъртна душа. 1.1.1.3.1216.4 Материалният разум е тази арена, на която човешката личност живее, осъзнава себе си, взема решения, идва при Бога или го изоставя, увековечава или унищожава себе си.
1.1.1.4.1216.5. Материалната еволюция ви е дала жизнен механизъм. Вашето тяло, самият Отец ви е дарил с най-чистата от съществуващите във Вселената духовни реалности, вашия настройчик на съзнанието. Но на ваше разположение е даден разум, подчинен на решенията ви, и именно посредством разума вие живеете или умирате. Именно в този разум и с този разум вие вземате тези нравствени решения, които ви позволяват да се наподобите на настройчика, а значи и на Бога. 1.1.1.5.1216.6. Смъртният разум представлява временна интелектуална система, предоставена на човека за ползване за срока на материалния му живот. Използвайки този разум, хората или приемат, или отхвърлят възможността за вечно съществуване. Разумът е практически единствената намираща се на ваше разположение и подчинена на вашата воля част от вселенската реалност и душата. Вашето емурунтино аз с точност изобразява плодовете от временните решения, вземани от смъртния аз. Отдолу човешкото съзнание меко се опира на електрохимическия механизъм, а отгоре то едва доловимо влиза в съприкосновение с системата на духовно-емурунтийната енергия. В течение на своя смъртен живот човек никога не осъзнава напълно нито едната, нито другата система, затова трябва да действа в своя разум, който той осъзнава. Продължаването на живота се осигурява не толкова от това, което разумът разбира, колкото от това, което той се стреми да разбере. Духовната индивидуалност се определя не толкова от това, което разумът представлява, колкото от това, което се стреми да стане. Възходът във Вселената зависи не толкова от богосъзнанието, колкото от страстния стремеж към Бога. Важно е не толкова това, което сте днес, колкото това, което ставате ден след ден и във вечността. 1.1.1.6.1217.1. Разумът е космическият инструмент, от който човешката воля може да извлече дисонансните акорди на разрушението, и същата тази човешка воля е способна да изпълни изискани мелодии на отъждествяване с Бога и последващото вечно битие. В крайна сметка, посветеният на човека настройчик е невъзприемчив към злото и е неспособен за греховността, но смъртният разум действително може да изврати, изкриви, направи порочна и безобразна в резултат от греховните интриги извратената и себична човешка воля. По аналогичен начин същият този разум може да бъде направен благороден, прекрасен, истински и добродетелен, действително велик, в съгласие с просветлената от духа воля на богопозналия човек. 1.1.1.7.1217.2. Еволюционният разум е напълно устойчив и надежден само тогава, когато проявява себе си в двете крайни форми на космическа интелектуалност, изцяло механична или напълно духовна. Между интелектуалните крайности на чисто механичното управление и истински духовната същност лежи обширната група еволюиращи и възходящи разуми, чиято устойчивост и покой зависят от избора на личността и отъждествяването с духа. 1.1.1.8.1217.3, но човекът не се подчинява на настройчика пасивно и с робска покорност. По-скоро той взема активно, позитивно и проникнатото от дух на сътрудничество решение, да следва указанията на настройчика в тези случаи, когато такива указания осъзнато се различават от желанията и подбудите на естествения природен разум, и в тази степен, в която е способен на това човек. Настройчиците въздействат на разума, но те никога не подчиняват разума на човека против неговата воля. За настройчиците човешкият разум е най-висшата инстанция. Такова е отношението и уважението на настройчиците към разума в техния стремеж към постигането на духовни цели, настройката на съзнанието и преобразуването на характера върху почти безграничното поле на дейност на еволюиращия човешки интелект. 1.1.1.9.1217.4. Разумът е вашият кораб, настройчикът, вашият лоцман, човешката воля, вашият капитан. Стопанинът на смъртния съд трябва да бъде достатъчно мъдър, за да довери на божествения лоцман превеждането на възходящата душа в емурунтийните пристанища на вечния живот. Само егоизмът, леността и греховността на човешката воля са способни да отхвърлят указанията на такъв любящ лоцман и в резултат да доведат до разбиване на смъртния живот в предателските плитчини на отхвърленото милосърдие и рифовете на греховността. С вашето съгласие този верен лоцман надежно ще ви преведе през преградите на времето и ограниченията на пространството към самия източник на божествен разум и понататък, чак до райския баща на настройчиците. 2. Същността на душата. 1.1.1.2.1.1217.5. Във всички отнасящи се до разума функции на космическия интелект целостността на разума преобладава над отделните интелектуални функции. В своята същност разумът е функционално единство, именно за това разумът неизменно демонстрира това основополагащо единство даже тогава, когато му пречат, препятстват неразумните действия и решения на въведеното в заблуждение аз. И това единство на разума постоянно се стреми към
съгласуване с духа на всички нива на връзка с тези аз, които притежават величието на волята и прерогативите на възхода. 1.1.1.2.2.1217.6 Материалният разум на смъртния човек е космическият тъкачен стан, създаващ емурантийната тъкан, върху която вътрешният настройчик на съзнанието нанася духовните шарки от вселенски характер, вечните ценности и божествените значения, съхраняващата се душа, за която са подготвени пределната участ и нескончаемият път на потенциалния завършил. 1.1.1.2.3.1218.1 Човешката личност се отъждествява с разума и духа, които се задържат във функционална взаимовръзка от живота в материалното тяло. В резултат от тази функционална взаимовръзка на разума и духа възниква не просто комбинация от качества или атрибути на разума и духа, а съвършено нова, оригинална и уникална вселенска ценност, притежаваща потенциално вечно съществуване – душата. 1.1.1.2.4.1218.2 съществуват три, а не два фактора в еволюционното сътворение на такава безсмъртна душа. Тези три предпоставки за появата на емурантийна човешка душа са 1.1.1.2.5.1218.1. Човешкият разум и всички космически влияния, предшестващи го и въздействащи на него. 1.1.1.2.6.1218.4.2. Божественият дух, пребиваващ в този човешки разум, и всички потенциали, заключени в такава частица абсолютна духовност, точно както и всички допълнителни духовни влияния и фактори на човешкия живот. 1.1.1.2.7.1218.5.3 Взаимовръзка между материалния разум и Божествения дух, която заключва в себе си ценността и значението. Не среща ни в нито един от допринасещите фактори на такава връзка. Реалността на това уникално взаимоотношение е не материална или духовна, а емурантийна. Това е душата. 1.1.1.2.8.1218.6 Промеждутъчните създания отдавна наричат тази еволюираща душа промеждутъчен разум, противопоставяйки му низшия, или материален, разум и висшия, или космически, разум. Този промеждутъчен разум действително е емурантиен феномен, тъй като той съществува в областта между материалното и духовното. Потенциалните възможности на такава емурантийна еволюция се определят от две вселенски подбуди на разума, стремежа на крайния разум на създанията да познаят Бога и придобият божествеността на Създателя и стремежа на безкрайния разум на Създателя да познае човека и да придобие опита на създанието. 1.1.1.2.9.1218.7 Този божествен процес на развитие на безсмъртната душа става възможен благодарение на това, че смъртният разум е първо личностен и, второ, влиза в съприкосновение с реалностите на свръхживотинското ниво, този разум използва свръхматериална космическа опека, осигуряваща еволюцията на едно нравствено. Начало, способно да взема нравствени решения, благодарение на което. Се установява истинска творческа връзка с съвкупната духовна опека и вътрешния настройчик на съзнанието. 1.1.1.2.1.0.1218.8 Неизбежно следствие от такова допирно удухотворяване. На човешкия разум е постепенното раждане на душата, съвместното дете на разума, съществуващо на нивата на спомагателните духове и човешката воля, господстваща над разума, жадуваща да познае Бога и действаща в сътрудничество с духовните сили на Вселената. Подвластни на действителната частица от самия Бог на цялото творение, таинственият наставник. Така материалната и смъртна реалност на аз, а излиза извън пределите на временните ограничения, присъщи на механизма на физическия живот, и достига ново изражение и нова идентификация във формиращото се средство за запазване на личната индивидуалност, емурантийна и безсмъртна душа. 3. Еволюиращата душа 1.1.1.3.1.1218.9 Грешките на смъртния разум и простъпките на човека могат съществено да отсрочат еволюцията на душата, макар че са неспособни да възпрепятстват такъв феномен, след като той е бил иницииран от вътрешния настройчик със съгласието на волята на създанието. Но във всеки момент до настъпването на естествената смърт, тази материална човешка воля притежава възможността да отмени своето решение и да отхвърли продължаването на живота. Даже след продължаването на живота си възходящият смъртен запазва за себе си правото да се откаже от вечния живот. Във всеки момент до сливането с настройчика еволюиращото възходящо създание може да избере да се отрече от волята на райския баща. Сливането с настройчика означава, че възходящият смъртен завинаги и безрезервно е решил да изпълнява волята на отеца. 1.1.1.3.2.1219.1 В течение на живота в плът развиващата се душа. Получава възможност да укрепи свръхматериалните решения на смъртния разум. Бидейки свръхматериална, душата сама по себе си не действа на материалното ниво на човешкия опит. От друга страна, без участие на едно от духовните същества на божеството,
такова като настройчика, тази субдуховна душа е неспособна да действа и по-високо от емурантиното ниво. Освен това, душата не взема окончателни решения до тогава, докато смъртта или преобразуването не разтрогнат нейния материален съюз със смъртния разум, с изключение на тези случаи, когато този материален разум свободно и доброволно предава такива пълномощия на функционално свързаната с него емурантийна душа. В течение на живота на смъртното създание неговата воля, способността на личността да взема решения и да прави избор, е заключена в материалните контури на разума. С продължаването на земното развитие на смъртния това, аз заедно със своята безценна способност за избор все повече се отъждествява с формиращата същност, емурантийната душа, след смъртта й. Възкресението в обителските светове личността на човека напълно се идентифицира с емурантийното аз. Така душата е зародиш на бъдещия емурантиен носител за въплъщение на личностната индивидуалност. 1.1.1.3.3.1219.2 Отначало същността на безсмъртната душа е изцяло емурантийна, но тя притежава толкова огромен потенциал за развитие, че неизменно възхожда към истински духовните нива, на които е възможно сливане с духовните същества на Божеството, обикновено със същия дух на всеобщия баща, който инициира подобно съзидателно явление в разума на създанието. 1.1.1.3.4.1219.3 Както човешкият разум, така и божественият настройчик осъзнават присъствието и отличаващия се от тях характер на еволюиращата душа, настройчикът напълно, разумът от части. В зависимост от своя собствен еволюционен растеж душата все попълно осъзнава и разума, и настройчика като свързани с себе си същности. Душата придобива свойства както на човешкия разум, така и на божествения дух, но при това тя целенасочено еволюира в направление към такава функция на разума, значенията на който се стремят към съгласуване с истински духовната ценност. 1.1.1.3.5.1219.4 Смъртният път, еволюцията на душата, е не толкова изпитание, колкото образование. Вярата в съхранението на висшите ценности служи като стожер на религията, истинският религиозен опит се заключава в единението с висшите ценности и космически значения, с осъзнаването на вселенската реалност. 1.1.1.3.6.1219.5 Разумът знае количеството, реалността, значенията. Но качеството, ценността, се усещат. Това, което усеща, е съвместното произведение на разума, който знае, и свързания с него дух, който изпълва с реалност. 1.1.1.3.7.1219.6 В степента, в която еволюиращата емурантийна душа на човека се изпълва с истина, красота и добродетел като ценно претворяване на богосъзнанието, появяващото се в резултат същество става неразрушимо. Ако в развиващата се човешка душа не се увековечават непреходни ценности, то смъртното битие няма смисъл и самият живот е трагична иллюзия. Но извечна истина е, това, което започвате във времето, вие със сигурност ще завършите във вечността, ако то е достойно за завършване. 4. Вътрешният живот 1.1.1.4.1.1219.7 Осъзнаването е интелектуалният процес на търсене на съответствие между получаваните от външния свят сензорни впечатления и структурите на паметта на индивида. Разбирането означава, че тези осъзнати сензорни впечатления и свързаните с тях структури на паметта стават интегрирани или организирани в една динамична верига на принципите. 1.1.1.4.2.1220.1 Значенията се образуват при съчетаването на осъзнаването и разбирането. Не съществуват значения в изцяло сензорния или материалния свят. Значенията и ценностите се постигат само във вътрешните или свръхматериални сфери на човешкия опит. 1.1.1.4.3.1220.2 Всеки прогрес на истинската цивилизация се ражда в този вътрешен свят на човечеството. Само вътрешният живот е истински творчески. Цивилизацията едва ли е способна да прогресира, когато голяма част от младежите на всяко поколение посвещават своето внимание и енергия на материалистичния стремеж към сензорния или външен свят. 1.1.1.4.4.1220.3 Вътрешният и външен свят притежават различен набор от ценности. Всяка цивилизация се намира в опасност, когато 3/4 от нейните младежи избират материалистични професии и посвещават себе си на външната, сензорна дейност. Цивилизацията се намира в опасност, когато младите хора не смятат за нужно да се занимават с етика, социология, евгеника, философия, изкуство, религия и космология. 1.1.1.4.5.1220.4 Само на висшите нива на свръхсъзнателния разум, влизащи в съприкосновение с духовната сфера на човешкия опит, могат да се открият тези висши концепции в съчетание с действените образци, които ще спомагат за създаването на по-добра и по-устойчива цивилизация. На личността е присъщо творчество, но то се проявява само във вътрешния живот на индивида. 1.1.1.4.6.1220.5
кристалите на снега винаги имат шестоъгълна форма, но не съществуват две еднакви снежинки. Децата принадлежат към определени типове, но нито едно дете не е точно копия на друго, даже когато са близнаци. Личността съответства на някой тип, но тя е винаги уникална. 1.1.1.4.7.1220.6 Щастието и радостта се раждат във вътрешния свят. Вие сте неспособни да изпитате истинска радост насаме със самите себе си. Животът в самота е губителен за щастието. Даже семействата и нациите ще се радват повече на живота, ако споделят този живот с други. 1.1.1.4.8.1220.7 Вие сте неспособни напълно да контролирате външния свят, обкръжаващата среда. Повече от всичко се поддава на вашето управление именно творческото начало на вътрешния свят, тъй като тук вашата личност е в значителна степен свободна от сковаващите закони на априорната причинност. На личността е присъща относителна независимост на волята. 1.1.1.4.9.1220.8 Тъй като вътрешният живот на човека се отличава с неподправено творчество, всеки носи отговорност за своя избор, ще бъде ли това творчество спонтанно и съвършено случайно или контролируемо, управлявано и конструктивно. Как може творческото въображение да даде достойни плодове, ако полето на неговата дейност е вече препълнено с предразсъдъци, ненавист, страх, злоба, мъст и фанатизъм? 1.1.4.1.0.1220.9 Идеите могат да се стимулират от външния свят, но идеалите се раждат само в творческите предели на вътрешния свят. Днес нациите на света се управляват от хора, в които няма недостиг на идеи, но напълно отсъстват идеали. С това се обясняват бедността, разводите, войните и расовата ненавист. 1.1.4.1.1.1220.10 Проблемът се заключава в следното, ако вътрешният аз на човека, притежаващ свободна воля, бива дарен с творчески способности, то ние сме длъжни да признаем, че творчеството на свободната воля включва потенциалната възможност за деструктивна дейност. А когато творчеството е насочено към унищожение, вие се сблъсквате с опустошението, причина за което са злото и грехът, насилие, войни и разрушение. Злото е предубеденост на творчеството, която тласка към дезинтеграция и в крайна сметка към разрушение. Всеки конфликт е зло в този смисъл, че той потиска творческата функция на вътрешния живот, явявайки се разновидност на гражданска война в личността. 1.1.4.1.2.1221.1 Вътрешното творчество спомага за облагородяването на характера за сметка на интеграцията на личността и обединяване на самоосъзнаването. Извечна истина е, миналото е неизменно, само. Бъдещето може да се измени с помощта на днешната съзидателност на вътрешния аз. 5. Посвещаването на избора. 1.1.1.5.1.1221.2 Изпълняването на волята на Бога е ни повече, ни по-малко изразяване от създанието на желанието да сподели своя вътрешен живот с Бога, със същия този Бог, благодарение на когото е станал възможен животът на създанието, притежаващ вътрешни значения и ценности. Да споделяш значи да се уподобяваш на Бога, да бъдеш божествен. Бог споделя всичко с вечния син и безкрайния дух, а те на свой ред споделят всичко с божествените синове и духовните дъщери на вселените. 1.1.1.5.2.1221.3 Подражаването на Бога е ключ към съвършенството, в изпълнението на Неговата воля е тайната на вечния живот и съвършенството, постигано във вечния живот. 1.1.5.3.1221.4 Смъртните живеят в Бога и затова Бог е пожелал да живее в смъртните. Така както хората се доверяват на Него, така и Той, при това първи, повери на хората част от себе си, Той се съгласи да живее в хората, да пребивава в тях, да се подчинява на тяхната воля. 1.1.1.5.4.1221.5 Мирът в този живот, съхраняването на живота след смъртта, съвършенството в следващия живот, служенето във вечността, всичко това се постига, в духа, сега, когато личността на създанието се съгласява, решава, да подчини своята воля на волята. На Отеца. И Отецът вече е направил своя избор, той е подчинил своята частица на волята, която притежава личността на създанието. 1.1.1.5.5.1221.6 Такъв избор за създанието е не подчинение на волята, а нейно посвещаване, разширяване, прославяне и усъвършенстване. Такъв избор възнася своята воля до създанието от нивото на преходното значение към по-високо положение, в което личността на сина създател става причастна към личността на духовния баща. 1.1.1.5.6.1221.7 Този избор, да изпълнява волята на Отеца, е духовното откриване на духовния баща от смъртния човек, макар че ще измине цяла епоха преди синът създание да може действително да се окаже в реалното присъствие на Бога в рая.
Този избор се заключава не толкова в отричане на волята на създанието, да се изпълни твоята воля, не моята, колкото в увереното утвърждаване от създанията. Моята воля е да се извърши твоята воля. И ако този избор е направен, то рано или късно избиращият Бога син ще постигне вътрешно единение, сливане, с пребиваващата в него частица на Бога. Докато същият този усъвършенстващ се син открие за себе си личностното удовлетворение в религиозното общуване между личността на човека и личността на неговия творец, две личности, чието творчески атрибути навечно се съединяват в доброволна взаимност, раждането на още едно вечно партньорство между волята на човека и волята на Бога. 6. Парадоксът на човека. 1.1.1.1.221.8. Много от преходните неприятности на човека проистичат от неговата двойствена връзка с космоса. Човекът е част от природата, той съществува в природата и заедно с това е способен да преодолее природата. Човекът е краен, но той е дарен с искрата на безкрайността. Такова двойствено положение не само създава потенциална опасност от зло, но също така поражда и много социални и морални ситуации, изпълнени с голяма неопределеност и немалко безпокойство. 1.1.1.6.2.1.222.1. Храбростта, необходима за покоряването на природата и преодоляването на собственото аз, е храброст, която не може да устои пред съблазните на личната гордост. Смъртният човек, способен да излезе извън пределите на аз, а може да се поддаде на съблазънта да обожестви своето собствено самосъзнание. Дилемата на смъртния човек се заключава в двойствен факт, той е свързан с природата и едновременно с това притежава уникална свобода, свободата на духовен избор и действия. На материални нива човек се оказва зависим от природата, докато на духовно ниво той тържествува над природата и над всичко временно и крайно. Такъв парадокс е неотделим от съблазънта, потенциалното зло, грешките във взетите решения, а когато аз-ът става горд и високомерен, то следствие от това може да стане грехът. 1.1.1.6.3.1.222.2. Проблемът за греха не съществува сам по себе си в крайния свят. Фактът на крайността не означава порочност или греховност. Крайният свят е сътворен от безкрайния създател, той е дело на ръцете на божествените синове и за това не може да не бъде добър. Само злоупотребата, изкривяването и извращението, съществуващи в крайния свят, пораждат зло и грях. 1.1.1.6.4.1.222.3. Духът е способен да владее разума, по такъв начин разумът може да управлява енергията. Но разумът е способен да управлява енергията едва посредством своята собствена разумна манипулация на метаморфическите потенциали, присъщи на математическото причинно-следствено ниво на физическите сфери. Управлението на енергията не е вътрешно свойство на разума, това е прерогатив на божеството. Но разумът на създанията е способен да манипулира и манипулира енергията в тази степен, в която овладява енергийните тайни на физическата вселена. 1.1.1.6.5.1.222.4. Когато човекът желая да видоизмени физическата реалност, било самия себе си или своята среда, на него му се отдава да направи това в тази степен, в която той открива пътя и начините, позволяващи да се контролира материята и да се управлява енергията. Разумът, лишен от помощ, няма възможност да въздейства на нещо материално, освен своя собствен физически механизъм, с който той е неизбежно свързан. Но чрез разумното използване на механизма на своето тяло разумът е способен да създава други механизми, и даже енергийни и живи връзки, използвайки които, този разум придобива все по-голяма способност да контролира и даже да подчинява своето физическо ниво във Вселената. 1.1.1.6.6.1.222.5. Науката е източник на фактите и разумът е неспособен да действа в отсъствието на факти. Фактите са тези тухлички, от които се строи мъдростта и които се циментират с жизнен опит. Човекът може да намери любовта на Бога без факти, човекът може да открие законите на Бога без любов, но човекът никога няма да може да осъзнае безкрайната симетрия, небесната хармония и съвършеното изобилие на всеобхватната същност на първия източник и център, докато не намери божествения закон и божествената любов и емпирично не ги обедини в своя собствена еволюираща космическа философия. 1.1.1.6.7.1.222.6. Развитието на материалното знание позволява да се придобие по-голямо интелектуално осъзнаване на значенията, заключени в идеите и ценностите, заключени в идеалите. Човекът е способен да открие истината в своя вътрешен опит, но на него му трябва ясно знаене на фактите, за да може да приложи своето лично откритие на истината към жестоките изисквания на ежедневния материален живот.
1.1.1.6.8.1222,7. Напълно естествено е, че смъртният човек го овладява чувство на неувереност, когато вижда себе си безизходно свързан с природата, макар че той притежава духовни възможности, които са напълно трансцендентни по отношение на всичко временно и трайно. Само религиозната убеденост, живата вяра, може да бъде опора на човека пред лицето на такива сложни и забъркани проблеми. 1.1.1.6.9.1223,1 От всички опасности, които дебнат смъртната природа на човека и заплашват неговата духовна цялостност, най-голяма е гордостта. Мъжеството е доблесно, егоизмът, щеславен и самоубийствен. Не следва да се отнасяте осъдително към разумната увереност в себе си. Способността на човека да надмине себе си е единственото, което го отличава от животинския свят. 1.1.6.1.0.1223,2 Гордостта е измамна и отровна. Тя поражда греха винаги, когато се среща в индивид, група, раса или нация. Буквална е истината, гордостта предшества падението. 7. Проблемът с настройчика. 1.1.1.7.1.1223,3 Несигурността в съчетание с увереността, ето същността на райския път, неизвестността във времето и в разума, неизвестността в отношенията на събитията, разкриващи възхода към рая, увереността в духа и вечността, увереността, която дава безусловното доверие на сина създание към божественото съчувствие и безкрайната любов на всеобщия баща, неизвестността на неопитния гражданин на Вселената, увереността на възходящия син във вселенските обители на един всемогъщ, премъдър и любвеобилен баща. 1.1.7.2.1223,4 Ще ни позволите ли да се обърнем към вас? Наставлението да се вслушвате в далечните отзвуци на преданите възвания на настройчика към вашата душа. Пребиваващият във вас настройчик не може да прекрати или поне материално да измени борбата, която вие водите по своя временен път. Настройчикът е неспособен да намали трудностите на живота, докато вие вървите в този свят на упорит труд. Божественият квартирант може само търпеливо да чака, докато вие се сражавате за своя живот, този, който преживявате на планетата, но ако само бихте поискали, вие. Бихте могли, в труд и грижи, в сражения и упорит труд, да дадете на настройчика възможност да се бори заедно с вас и за вас. Какво утешение и въодушевление, какъв възторг и удивление бихте могли да почувствате, ако само бихте позволили на настройчика постоянно да ви рисува картините на действителната подбуда, крайната цел и вечния смисъл на цялата тази напрегната борба с делничните проблеми на вашия днешен материален свят. 1.1.7.3.1223,5 Защо вие не помагате на настройчика да ви укрепи с духовни истини, притежаващи космическа сила, докато се борите с светските трудности, свойствени за живота на създанията? Защо не призовавате небесния помощник да ви ободри с ясното виждане, присъщо на вечния възглед за всеобщия живот, докато не ви дават покоя ежеминутните проблеми? Защо се отказвате от просвещението и вдъхновението, което дава вселенският възглед, и влачите съществуване сред ограниченията на времето и се забърквате в лабиринта на неопределеността, с който е свързан смъртният ви път? Защо не позволявате на настройчика да одухотвори вашето мислене, даже ако ви се налага да вървите по материалните пътеки на земните усилия? 1.1.1.7.4.1223,6 Висшите човешки раси на Урантия представляват сложна сме. Те са съчетание от много раси и племена с различен происход. Тази сложна природа изключително усложнява дейността на наставниците в течение на живота и определено умножава проблемите както на настройчика, така и на Серафима Хранител след смъртта. Не толкова отдавна аз се намирах в Селвингтон, където чух официалния доклад на Хранителя на съдбата в оправдаване на тези трудности с които беше съпроводена помощта на неговия смъртен подопечен. Този Серафим каза: 1.1.7.5.1223,7 Многото ми трудности се обясняваха с нескончаемите конфликти на двете страни на моя подопечен, на дейното трудолюбие пречеше животинската леност, на идеалите, свойствени на високо развития народ, противоречаха инстинктите на изостаналата раса. На високите помисли на изтъкнатия разум противодействаха подбудите на примитивната наследственост, на устремения в бъдещето поглед на прозорливия наставник пречеше късогледството на създанията на времето, прогресивните планове на възходящото същество се видоизменяха от желанията и стремежите на материалната природа, проблесъците на вселенския интелект се гасяха от химико-енергийните повели на развиващата се раса, подбудите на ангелите срещаха съпротивата на емоциите на животното, възпитанието на интелекта се анулираше от инстинктивните тенденции. На опита на индивида противостояха съвкупните наклонности на расата, целите на подобрите страни се помрачаваха от попълзновенията на полушите. Полетът на гения се неутрализираше от товара на посредствеността.
Прогресът на добродетелите се забавяше от инерцията на порока, изкуството на прекрасното се оскверняваше от присъствието на злото, здравето, жизнерадостността се подриваха от болезнената немощ, източникът на вярата се отравяше от отровата на страха, изворът на веселието се размътваше от стихиите на скръпта, радостта на очакването се сменяше с тъгата на осъзнаването. Щастието на живота винаги можеше да се смени с тъгата на смъртта. Какъв живот и на каква планета? И при все това, благодарение на постоянната помощ и потици на настройчика на съзнанието, тази душа все пак постигна достатъчна степен щастие и успех и вече се възнесе към съдните зали на обителските светове. 1.1.1.7.6.1224.1, представено от единичен посланик на Урвонтон. Книгата Урантия. Документ 111 части съдържание. Документ 113. Документ 112. Запазване на личността. 1.1.2.0.1.1225.1. Еволюционните планети са сферите на поява на човека, изходните светове за възход на смъртните. Вашият отправен пункт е Урантия, тук вие и вашият божествен настройчик на съзнанието се съединявате във временен съюз. Вие сте получили като дар съвършен проводник, затова, ако честно преминете дистанцията във времето и овладеете крайната цел, вярата, вашата награда ще бъде вечността, вие завинаги ще се обедините с преминаващия във вас настройчик. Именно тогава ще започне вашият истински живот, възходящият живот, по отношение на който днешното смъртно състояние е само преддверие. Именно тогава пред вас ще се открие възвишената и прогресивна мисия на завършили във вечността. И в продължение на всички тези сменящи се една друга епохи и стадии на еволюционен растеж единственото ваше начало, оставащо абсолютно неизменно, е личността, постоянството сред измененията. 1.1.2.0.2.1225.2, макар че би било твърде самонадеяно да се опитваме да определим личността, може да се окаже полезно да си спомним нещо от това, което ви е известно за нея. 1.1.2.0.3.1225.3.1. Личността е присъстващо в реалността качество, което се посвещава на самия всеобщ баща или на действащия от негово име съвместен извършител. 1.1.2.0.4.1225.4.2. Тя може да се посвещава на всяка жива енергийна система, включваща разум или дух. 1.1.2.0.5.1225.5.3. Тя не е изцяло подвластна на оковите на априорната причинност. Тя е относително съзидателна или взаимосъзидателна. 1.1.2.0.6.1225.6.4. Когато личността се посвещава на еволюционните материални създания, тя кара духа да се стреми към господство над енергия веществото посредством разума. 1.1.2.0.7.1225.7.5. Макар че личността не е свързана с индивидуалността, тя е способна да обедини индивидуалността на всяка жива енергийна система. 1.1.2.0.8.1225.8.6. Тя разкрива само качествена реакция на контурите на личността, в противоположност на трите енергии, които демонстрират както качествена, така и количествена реакция спрямо гравитацията. 1.1.2.0.9.1225.9.7. Личността е неизменна сред промените. 1.1.2.0.1.0.1225.10.8. Тя е способна да направи подарък на Бога, доброволно да посвети себе си на извършването на Божията воля. 1.1.2.0.1.1225.11.9. Тя се характеризира с нравственост, осъзнаване на относителността на връзката с другите хора. Тя разпознава нивата на поведение и демонстрира взискателност, правейки разлика между тях. 1.1.2.0.1.1225.12.10. Личността е уникална, абсолютно уникална. Тя е уникална във времето и пространството. Тя е уникална във вечността и в рая, уникална е посветената личност, нейни копия не съществуват, тя е уникална във всеки миг от съществуването, тя е уникална в отношението си към Бога, той не отдава значение на обществените различия, но не съединява личностите, тъй като те са несъединими, те се асоциират, но не се сумират. 1.1.2.0.1.3.1226.1.11. Личността реагира непосредствено на присъствието на друга личност. 1.1.2.0.1.4.1226.2.12. Тя е единственото, което може да се прибави към духа, именно с това илюстрирайки първичността на бащата по отношение на сина. Разумът незадължително трябва да се прибави към духа. 1.1.2.0.1.5.1226.3.13.
Личността може да се съхрани след естествената смърт, заедно с индивидуалността на съхранилата се душа. Настройчикът и личността са неизменни, съществуващото между тях отношение в душата е само изменение, постоянна еволюция, и ако това изменение, растеж, се прекрати, душата загива. 1.1.2.0.1.6.1226.4.14. Личността притежава уникално усещане за време, което обаче се отличава от възприемането на времето от разума или духа. 1. Личността и реалността. 1.1.2.1.1226.5. Личност се посвещава от всеобщия баща на своите създания като потенциална вечна придобивка. Такъв божествен дар е предназначен за функционирането на многобройни нива и в последователни вселенски ситуации, от нисшите крайни до висшите абсолютни и чак до границите на абсолютното. Така личността действа в три космически плоскости или в три вселенски фази, 1.1.2.1.2.1226.6.1. Позиционен статут. Личността функционира еднакво ефективно в локалната вселена, свръхвселената и централната вселена. 1.1.2.1.3.1226.7.2. Смислов статут. Личността действа еднакво ефективно на крайно, абсолютно и съединявайки се с абсолютните нива. 1.1.2.1.4.1226.8.3. Ценностен статут. Личността може да бъде емпирически осъзната в сменящите се един друг материални, емурантийни и духовни светове. 1.1.2.1.5.1226.9. Личността притежава усъвършенстван диапазон космически измерения. Съществуват три измерения на крайната личност. Ето тяхното примерно функционално значение. 1.1.2.1.6.1226.10.1. Дължината отразява направлението и природата на развитие, движението през пространството и съответно на времето. Еволюцията. 1.1.2.1.7.1226.11.2. Вертикалната дълбочина обхваща характерните за живите организми мотиви и отношения, различните нива на самовъплъщение и общия феномен на реакция спрямо окружаващата среда. 1.1.2.1.8.1226.12.3. Ширината включва областта на координация. Асоциация, както и организацията на индивидуалността. 1.1.2.1.9.1226.13. Типът личност, посвещаван на смъртните на Урантия, притежава потенциална способност за 7 измерения на самоизразяване или реализация на индивидуалността. Три такива измерения се реализират на крайно ниво, 3 на абсолютно и 1 на абсолютно. На субабсолютните нива това седмо измерение, или измерението на всеобщност, е емпирически познаваемо като факт на личността. Това висше измерение на личността представлява асоциируем абсолют и макар че то не е безкрайно, потенциално постига суббезкрайно проникване на абсолютно ниво. 1.1.2.1.1.0.1226.14. Крайните измерения на личността се отнасят към космическата дължина, дълбочина и ширина. Дължината съответства на значението, дълбочината означава ценност, ширината обхваща проницателността, способността да изпитва неоспоримо осъзнаване на космическата реалност. 1.1.2.1.1.1227.1 на емурантийното ниво всички крайни измерения на материалното ниво изключително нарастват и се появява възможност за осъзнаване на величините, отнасящи се към някои нови измерения. Целият този нараснал в продължение на емурантийното ниво опит чудесно се съединява с висшето или личностно измерение. Благодарение на въздействието на мута, както и с помощта на емурантийната математика. 1.1.2.1.2.1227.2 много неприятности, с които смъртните се сблъскват при изучаването на човешката личност, биха могли да се избегнат, ако крайното създание помнеше, че нивата на измеренията и нивата на духа не са координирани в емпиричната реализация на личността. Животът всъщност е процес, протичащ между организма, индивидуалността и окружаващата среда. Личността придава на тази връзка на организма със средата ценността на индивидуалността и значението на приемствеността. Затова е необходимо да се види, че феноменът на стимулираната реакция не е само механически процес, тъй като един от факторите на тази съвкупна ситуация е личност. Неизменно истинно е потвърждението за това, че на механизмите е присъща пасивност, докато на организма е свойствена активност. 1.1.2.1.1.4.1227.4. Физическият живот е процес, който протича не толкова вътре в организма, колкото между организма и окружаващата среда.
Всеки подобен процес в тенденция създава свойствени на организмите типове реакции на средата. И всички такива направляващи типове оказват огромно въздействие при избора на цел. 1-1-2-1-1-5-1227,5, именно посредством разума вътрешното аз и средата установяват осмислен контакт. Способността и желанието на организма да установи такива съществени контакти със средата. Реакция на стимул изразява отношението на цялата личност. 1-1-2-1-1-6-1227,6, личността не може да действа много успешно в изолация. Човекът по своята природа е социално същество, владее го. Духът на причастността. Буквална истина е, никой човек не живее за себе си. 1-1-2-1-1-7-1227,7, но понятието за личност, както и смисълът на всецелостността на живото и функциониращото създание, означава много повече от интеграцията на отношенията, то изразява обединението на всички фактори на реалността, точно както и координация на отношенията. Отношенията съществуват между два обекта, но три или повече обекта образуват система, а такава система е много повече от просто разширено или комплексно отношение. Това различие има принципно значение, тъй като в космическата система индивидуалните членове са свързани един с друг само чрез отношението към цялото и чрез индивидуалността на цялото. 1-1-2-1-1-8-1227,8 в човешкия организъм съвкупността на всички части създава неговия образ, индивидуалността, но такъв процес няма абсолютно нищо общо с личността, която е обединяващо начало на всички тези фактори в тяхната връзка с космическите реалности. 1-1-2-1-1-9-1227,9 в агрегациите частите се добавят, в системите частите се подреждат. Системите са значими благодарение на своята организация, позиционните ценности. В добрата система всеки съставен елемент има свое положение в космоса. В лошата нещо или съответства, или е нарушено, изведено от струя. В човешката система именно личността обединява всички видове дейност и на свой ред им придава качества на автентичност и съзидателност. 2. Вътрешното аз. 1-1-2-2-1-1227,10 при изучаването на индивидуалността е полезно да се помни за следните фактори. 1-1-2-2-2-1227,11-1. Физическите системи са подчинени. 1-1-2-2-3-1227,12-2. Интелектуалните системи са съгласувани. 1-1-2-2-4-1227,13-3. Личността е доминираща. 1-1-2-2-5-1227,14-4. Вътрешната духовна сила е потенциално направляваща. 1-1-2-2-6-1228,1. Във всички представи за индивидуалността е необходимо да се отчита, че отначало възниква фактът от живота и след това – неговата оценка или интерпретация. Човешкото дете отначало живее и след това мисли за своя живот. В космическата система проникновението предшества предвиждането. 1-1-2-2-7-1228,2 Вселенският факт на Бога, който става човек, навеки измени всички значения и ценности на човешката личност. Любовта, в истинския смисъл на тази дума, подразбира взаимна загриженост на цялостни личности, билото личности човешки или божествени, или човешки и божествени. Частите на вътрешното аз могат да функционират по най-различен начин, мислене, чувстване, желание, но само съгласуваните атрибути на цялата личност са съсредоточени в разумното действие, и всички тези сили се обединяват с духовната способност на смъртния разум, когато човек чисто сърдечно и безкорисно обича друго същество, човешко или божествено. 1-1-2-2-8-1228,3 Всички представи за реалността, съществуващи в смъртните, са основани на допускането за реалността на човешката личност. Всички концепции за свръхчовешките реалности са основани на придобития личностен опит с и в космическите реалности на някои свързани с човека духовни същества и божествени личности. С изключение на личността, всичко недуховно, което е в човешкия опит, е средство за постигане на целта. Всяко истинско взаимоотношение на смъртния човек с други същества, човешки или божествени, е само цел. И постигането на такива другарски отношения с личността на божеството са вечната цел за възход във Вселената. 1-1-2-2-9-1228,4 Притежаването на личност определя човека като духовно същество, тъй като единствено индивидуалността и самосъзнанието на личността са дарове на свръхматериалния свят. Самият факт, че смъртният материалист може да отрича съществуването на свръхматериалните реалности, вече демонстрира дейното присъствие в неговия разум на духовния синтез и космическото съзнание.
1.1.2.2.1.0.1228.5 съществува огромна космическа пропаст между материята и мисълта и неизмеримо по-широка пропаст разделя материалния разум и духовната любов. Никаква теория на механистичните електронни връзки или на материалистичните енергийни явления не може да обясни съзнанието, още по-малко, самосъзнанието. 1.1.2.2.1.1228.6 според стремежа на разума към пределно изследване на реалността материята престава да съществува за материалните чувства, но може да остане реална за разума. Когато духовната интуиция до самата си основа прониква в тази реалност, която остава след изчезването на материята, тази реалност изчезва за разума, но при същата на духа интуиция съхранява способността си за постигане на космическите реалности и висшите ценности от духовен характер. Съответно на това науката отстъпва място на философията, докато философията трябва да отстъпи пред изводите, присъщи на неподправения духовен опит. Мисленето отстъпва място на мъдростта, а мъдростта се разтваря в просветено и разумно поклонение. 1.1.2.2.1228.7 В науката човешкото аз изучава материалния свят, философията е изучаване на това изучаване на материалния свят, религията, истинският духовен опит, е емпиричното осъзнаване на космическата реалност, заключена в изучаването на целия този относителен синтез на енергийни субстанции на времето и пространството. Да се строи философията на Вселената изключително върху материализма означава да се пренебрегва фактът, че всички материални обекти изначално се възприемат като реални в опита на човешкото съзнание. Изследователят не може да бъде предмет на изследването, анализът изисква някаква степен на абстрахиране от предмета, който се изучава. 1.1.2.2.1.3.1228.8 Във времето мисленето води към мъдрост, а мъдростта води към поклонение, във вечността поклонението води към мъдрост, а мъдростта води до окончателност на мислите. 1.1.2.2.1.4.1229.1 Възможността за обединяване на еволюиращото аз е заключена в свойствата на съставляващите го фактори, основните енергии, най-важните тъкани, основополагащото химическо свръхуправление, върховните идеи, висшите мотиви, върховните цели и божествения дух, посветен на рая, тайната на самопознанието на духовната природа на човека. 1.1.2.2.5.1229.2 Целта на космическата еволюция се заключава в постигането на единство на личността чрез все по-голямо господство на духа, чрез волева реакция на ученията и ръководството на настройчика на съзнанието. Личността и човешка и свръхчовешка се характеризира с вътрешно космическо свойство, което може да се определи като еволюцията на подчинението, разширяване на контрола както над себе си, така и над своята среда. 1.1.2.2.6.1229.3 Възходящата, някога човешка, личност преминава през два големи стадия на нарастващо волево подчинение на своето аз и във Вселената. 1.1.2.2.7.1229.4.1 Предзавършващ или боготърсещ опит, който се заключава в разширяване на самовъплъщението посредством развитие и актуализация на индивидуалността наред с решаване на космическите проблеми и последващо овладяване на Вселената. 1.1.2.2.1.8.1229.5.2 Постъвършващ или богоразкриващ опит на творческото разширяване на самовъплъщаването чрез разкриване на емпиричното висше същество пред търсещите Бога разумни същества, още не постигнали божествените нива на богоподобие. 1.1.2.1.9.1229.6 Нисходящите личности придобиват аналогичен опит в своите различни вселенски дела, докато се стремят към повишаване на способността да познаваш и изпълняваш божествената воля на висшето, пределното и абсолютното божество. 1.1.2.2.0.1229.7 В течение на физическия живот материалното аз, егоистичното начало на човешката индивидуалност, зависи от продължаването на функцията на материалния жизнен носител, от непрекъснатото съществуване на неустойчивото равновесие на енергии и интелект от това, което на Урантия се нарича живот. На индивидуалността, притежаваща необходимата за съхранение ценност, способна да преодолее опита на смъртта, еволюира само за сметка на създаването на условията, необходими за преноса на местонахождението на индивидуалното начало на развиващата се личност от преходния жизнен носител, материалното тяло, в по-устойчивата и безсмъртна същност на емурантийната душа и понататък на тези нива, където в душата се влива реалността на духа и където тя в резултат придобива статута на духовна реалност. Този действителен преход от материалната връзка към отъждествяването с емурантия се осъществява за сметка на искрените, твърди и целеустремени решения на човека, насочени към търсенето на Бога. 3. Феноменът на смъртта.
1229,8 Урантийците обикновено признават само един вид смърт – физическото прекратяване на жизнените енергии. Но в действителност съществуват три вида смърт, имащи отношение към запазването на личността. 1229,91 Духовна смърт на душата. Ако и когато смъртният човек окончателно отблъсне продължаването на живота, ако по общо мнение на настройчика и запазващия се Серафим той бъде обявен за духовно безнадежден, земорантийно несъстоятелен, то след регистрацията на това единодушно мнение в Уверса и потвърждаването на тези изводи от цензурит и тхнит отразяващи партньори управителит на Орвонтон се разпореждат за незабавно освобождаване на вътрешния наставник. Но това освобождаване на настройчика изобщо не влияе на задълженията на личния или груповия Серафим, свързан с този индивид, когато настройчикът и напуснал. Такъв тип смърт и окончателен по своето значение, независимо от временното продължаване на активността на живите енергии на физическите и интелектуални механизми. От космическа гледна точка смъртният и вече мъртъв, продължаващият живот говори само за устойчивостта на материалния импулс на космическите енергии. 1.1.2.3.3.1230,1.2 Интелектуална смърт на разума. Когато жизнено важни кръгове, свързани с дейността на висшите спомагателни духове на разума, се нарушават поради помрачаване на ума или вследствие на частично разрушаване на механизма на мозъка, а също така и ако такива състояния са преминали критичната точка и увреждането и станало непоправимо, вътрешният настройчик незабавно се освобождава и заминава за сферата на божеството. В архивите на Вселената личността на смъртния се смята за мъртва при всяко разрушаване на жизнено важните интелектуални контури, необходими за волевата дейност на човека. Това е смърт, независимо от продължаващото функциониране на живите механизми на физическото тяло. Без волевия разум тялото вече не е човешко, но съгласно. Предшестващия избор на човешката воля душата на такъв индивид може да се запази. 1.1.2.3.4.1230,2.3 Физическа смърт, смърт на тялото и разума. Когато човека го постигне смърт, настройчикът остава в убежището на разума до прекратяването на неговите функции като интелектуален механизъм, т.е. приблизително до този момент, когато измеримите енергии на мозъка прекратяват своите ритмични, необходими за живота пулсации. След това разрушаване настройчикът напуска изчезващия разум толкова просто, както когато преди години се е появил и през Увърса се отправя към сферата на божеството. 1.1.2.3.5.1230,3 След смъртта материалното тяло се връща в света на елементите, от който е било извлечено, но два нематериални фактора на съхранилата се личност остават, предсъществуващият настройчик на съзнанието, който заедно с копията от паметта за преживения смъртен живот отива към сферата на божеството, а също така и безсмъртната емурантийна душа на починалия човек, оставаща в разпореждане на хранителя на съдбата. Тези аспекти и форми на душата, тези някога кинетични, а сега статични формули на индивидуалност, са задължителни за възстановяването на личността в световете на Емурантия. Именно повторното съединяване на настройчика с душата е това, което възстановява съхранилата се личност, което ви връща съзнанието в момента на емурантийното ви пробуждане. 1.1.2.3.6.1230,4 на тези, които нямат лични серафически хранители. Предано и умело служат груповите хранители, съхраняващи индивидуалността и възкресяващи личността. Серафимите са незаменими за възсъздаването на личността. 1.1.2.3.7.1230,5 След смъртта на настройчикът на съзнанието временно губи личност, но не и индивидуалност. Човешкият подопечен временно губи индивидуалност, но не личност. В обителските световете отново се съединяват, проявявайки се като вечна същност. Напусналият земята настройчик на съзнанието никога не се връща тук като съществото, в което е пребивавал в миналото, личността никога не се проявява без волята на човека, след смъртта лишеният от настройчик човек никога не проявява активна индивидуалност и не установява каквато и да е връзка с живите същества на земята. Такива лишени от настройчик души са напълно и абсолютно безсъзнателни в течение на своя дълъг или кратък сън на смъртта. Никакво проявление на личността или способността за общуване с други личности не са невъзможни до завършването на процеса на възстановяването. На тези, които отиват в обителските светове, не се разрешава да отправят послание до своите любими, останали на Урантия. Забраната за такова общуване до завършването на съдния период се практикува във всички вселени. 4. Настройчиците след смъртта. 1.1.2.4.1.1231,1 След настъпването на смъртта на материалната, интелектуална или духовна природа на човека настройчикът се прощава с приемалия го смъртен и се отправя към сферата на божеството.
С помощта на системата за отражение се осъществява връзката на настройчика с ръководителите на правителствата на локалната вселена и свръхвселена, след което настройчикът бива отчислен от регистъра под този номер, под който е било зарегистрирано неговото встъпване в пределите на времето. 1.1.2.4.2.1231.2 по някакъв ненапълно понятен начин всеобщите цензури са способни да придобиват кратко изложение на човешкия живот в този му вид, в който той е фиксиран в направеното от настройчика точно копия на духовните ценности и емурантийни значения на разума, бившето място за неговото пребиваване. Цензурите са способни да получат в свое разпореждане мнението на настройчика за наличието в човека на необходимия за продължаване на живота характер и духовни качества и цялата тази информация, заедно с серафическите данни, е готова за представяне, когато настава срокът за съд над съответния индивид. Тази информация се използва също и за потвърждение на тези свръхселенски разпореждания, които позволяват на някои възходящи създания веднага да започнат емурантиен живот, т.е. след физическото разрушаване да преминат в обителските светове още преди формалното завършване на планетарния съден период. 1.1.2.4.3.1231.3 след физическата смърт, с изключение на индивидите, преобразувани от числото на живите, освободеният настройчик незабавно отива в своята родна сфера, сферата на божеството. Какво именно става в този свят по време на очакването на физическото възраждане на съхранилия се смъртен зависи основно от това, възхожда ли човекът в обителските светове по свое индивидуално право или дочаква периодическия сбор на съхранилите се спящи създания на съответната планетарна епоха. 1.1.2.4.4.1231.4 Ако смъртният партньор принадлежи към група, членовете на която ще възстановят личността си при завършването на съдния период, то вместо веднага да се върне в обителския свят на системата, където е преминавало неговото предишно служене, настройчикът ще избере една от следните временни задачи 1.1.2.4.5.1231.5.1. Зачисляване в редиците на изчезналите наблюдатели за неразкрито служене. 1.1.2.4.6.1231.6.2. Назначаване за някакъв срок за изучаване режима на рая. 1.1.2.4.7.1231.7.3. Зачисляване в едно от многото подготвителни училища на сферата на божеството. 1.1.2.4.8.1231.8.4. Временно изпълнение на функциите на практикант на една от останалите шест свещени сфери, образуващи кръговете на райските светове на Отеца. 1.1.2.4.9.1231.9.5. Зачисляване в щата на посланиците при личностните настройчици. 1.1.2.4.1.0.1231.10.6. Изпълнение на задълженията на младши инструктор в училищата за безопитни наставници на сферата на божеството. 1.1.2.4.1.1231.11.7. Избиране на възможната група светове за последващо служене, в случай, че има достатъчно основание да се предполага, че човешкият партньор може да отхвърли продължаването на живота. 1.1.2.4.1.2.1231.12. Ако ви е постигнала смърт и сте успели да се издигнете до третия кръг или по високо ниво, вследствие на което към вас е прикрепен личен хранител на съдбата, и ако представеното от настройчика окончателно копие на заключението, свидетелстващо за наличие на необходимия за съхраняване характер бъде безусловно утвърдено от хранителите на съдбата, т.е. ако и серафимът, и настройчикът се придържат към единно мнение по всеки пункт от натрупаните от тях материали от преживения живот и своите препоръки, ако всеобщите цензури и техните увърски отражателни партньори потвърдят тези данни и направят това еднозначно. И безусловно, то в такъв случай извечно древните мълниеносно изпращат по комуникационните контури в Селвингтон приоритетно разпореждане, позволяващо на съдиите на Небадун да произнесат постановление за незабавно препръщане на съхранилата се душа във възкресителните зали на обителските светове. 1.1.2.4.1.3.1232.1 На мен ми е известно, че ако човекът продължава живота си без всякаква отсрочка, то настройчикът се регистрира на сферата на божеството, изпраща се в райското духовно присъствие на всеобщия баща незабавно се връща в обятията на личностните настройчици на свръхвселената и локалната вселена на своето служене и получава одобрение от главата на личностните наставници на сферата на божеството, а след това без забавене преминава към осъществяване на преноса на индивидуалността, след което на третия срок го извикват в обителския свят в настоящата личностна форма, подготвена за прием на съхранилата се душа на земния смъртен в тази форма, която е била проектирана от хранителя на съдбата. 5. Съхраняването на човешкия аз. 1.1.2.5.1.1232.2 Индивидуалността е космическа реалност, било то реалност материална, емурантийна или духовна.
Реалността на личностното начало е посвещението на всеобщия баща, действащ в себе си и от себе си или чрез своите многобройни вселенски представители. Да се каже, че съществото е личностно, значи да се признае относителната индивидуализация на такова същество в пределите на космическия организъм. Живият космос е само безкрайна интегрирана агрегация на реалните единици, всяка от които е относително предназначена за подготвеното за цялото предназначение. Но тези от тях, които са личностни, са дарени с истинска възможност за избор, да приемат тази участ или да я отхвърлят. 1.1.2.5.2.1232.3 Това, което произхожда от Отеца, е така вечно, както и Отецът, и също толкова истинско по отношение на личността, която Бог ви дава по свое собствено доброволно решение, колкото и по отношение на божествения настройчик на съзнанието. Действителната частица на Бога. Човешката личност е вечна, но по отношение на индивидуалността тя е условна вечна реалност. Появила се по волята на Отеца, личността ще постигне нивото на божеството, но човекът трябва да реши ще присъства ли той при постигането на такава участ или не. При отсъствие на подобен избор личността постига емпиричното божество непосредствено, ставайки частица от висшето същество. Този цикъл е предопределен, но участието в него на човека е доброволно, лично и емпирично. 1.1.2.5.3.1232.4 Индивидуалността на смъртното същество е преходно, обусловено от времето състояние на живот във Вселената. Тя е реална само дотолкова, доколкото личността решава да продължи своето съществуване във Вселената. В това се състои принципното различие на човека от една енергийна система. Енергийната система трябва да продължава своето действие, тя е лишена от избор, но човекът напълно се разпорежда със своята собствена участ. Настройчикът наистина е път към рая, но човекът сам трябва да върви по този път по силата на своето собствено решение, на своя доброволен избор. 1.1.2.5.4.1232.5 Хората притежават индивидуалност само в материален смисъл. Такива качества на аз се изразяват от материалния разум, действащ в енергийната система на интелекта. Когато казват, че човекът притежава индивидуалност, то това означава признаване на онова, което принадлежи на контура на разума, поставен в зависимост от действията и решенията на волята на човешката личност. Но тази проява е материална и чисто временна точно така, както човешкият ембрион е преходна паразитираща фаза в човешкия живот. От космическа перспектива хората се раждат, живеят и умират в течение на относително кратък миг, те са недълговечни. Но личността на смъртния човек посредством собствения си избор притежава способността да пренесе местонахождението на индивидуалността от преходната система на материалния интелект в повисоко организираната система на емурантийната душа, която съвместно с настройчика на съзнанието се създава като ново средство за проявление на личността. 1.1.2.5.5.1233.1 Именно тази способност за избор, Вселенският признак за принадлежност към волевите създания, представлява най-голямата възможност за човека и неговата висша космическа отговорност. От целостността на човешката воля зависи вечната съдба на бъдещия завършил, от чисто сърдечността на свободната воля на смъртното същество зависи придобиването от настройчика на вечна личност, от добросъвестността на избора, направен от смъртния, зависи придобиването от всеобщия баща на нов възходящ син. От настойчивостта и мъдростта на решенията и действията на човека зависи актуалността на емпиричната еволюция на висшето същество. 1.1.2.5.6.1233.2 Макар че рано или късно е необходимо да се преминат. Космическите кръгове за растеж на личността, ако по независеща от вас причина происшествия във времето и препятствия на материалното съществуване не ви позволят да овладеете тези нива на вашата планета и ако вашите намерения и желания притежават необходимата за продължаване на живота ценност, то в такъв случай се вземат решения за продължаване на изпитателния срок. Ще ви бъде предоставено допълнително време, в течение на което можете да докажете себе си. 1.1.2.5.7.1233.3 Всеки път, когато възниква съмнение в целесъобразността на придвижването на човешката индивидуалност в обителските светове, вселенските правителства неизменно вземат решение в полза на този индивид, те без колебания привеждат такава душа в статута на преходно същество, едновременно продължавайки да наблюдават формиращото се емурантийно намерение и духовна цел. Божественото правосъдие е неминуемо и на божественото правосъдие се предоставя по-нататъчна възможност за продължаване на своята опека. 1.1.2.5.8.1233.4 Правителствата на Орвонтон и Небадон не претендират за абсолютно съвършенство в детайлното претворяване на всеобщия план за възстановяване личността на смъртните, но те твърдят, и това действително е така, че проявяват издръжливост, търпимост, разбиране и милосърдно съчувствие. Ние по-скоро ще рискуваме въстание в системата, отколкото да се подложим на опасността да се лишим дори един борещ със смъртен от който и да е еволюционен свят от вечната радост по продължаването на възходящия път.
1.1.2.5.9.1233.5, това изобщо не означава, че човешките същества, отхвърлили първата възможност, неизбежно получават втора. Но то действително означава, че в опита на всички волеви създания трябва да има една истинска възможност да направят един несъмнен, осъзнат и окончателен избор. Пълновластните съдии на Вселената няма да лишат нито едно същество от статута на личност, ако то не е направило. Окончателен и изчерпващ вечен избор, човешката душа трябва да получи и ще получи всестранна възможност за разкриване на своето истинско намерение и действителна цел. 1.1.2.5.1.0.1233.6, когато по-развити в духовно и космическо отношение смъртни умират, те веднага попадат в обителските светове. Като цяло това положение действа за тези, на които са присвоени лични сейрафически хранители. Останалите смъртни могат да бъдат задържани до изнасянето на съдебно решение, след което те могат или да продължат за обителските светове, или да влязат в числото на съхранилите се спящи смъртни, масовото възстановяване на личността на които ще стане в края на текущия планетарен съден период. 1.1.2.5.1.1.1233.7 съществуват две трудности, с които аз се сблъсквам в своите опити да обясня какво именно става с вас при смъртта, с това вас, които се различава от напускащия ви настройчик. Една от тях се заключава в това, че на вашето ниво на разбиране е невъзможно адекватно да опишем този процес, ставащ в пограничната област на физическия и емурантийния светове. Другата трудност се обяснява с ограниченията, наложени от небесните управители на Урантия над моите пълномощия на просветител. Има много интересни подробности, за които бих могъл да разкажа, но се въздържам от това по препоръка на вашите непосредствени планетарни управляващи. Ето какво мога да съобщя, оставайки в рамките на позволеното. 1.1.2.5.1.2.1234.1 съществува нещо реално, нещо, отнасящо се до еволюцията на човека, нещо допълнително по отношение на таинствения наблюдател, което преживява смъртта. Тази нова същност е душата, преживяваща смъртта както на вашето физическо тяло, така и на материалния разум. Дадената същност е съвместното дете на обединения живот и усилия на вашето човешко начало и вашето божествено начало, настройчика. Това дете на човешкия и божествен происход е съхраняващ се земен фактор, емурантийното аз, безсмъртна душа. 1.1.2.5.1.3.1234.2 това дете, но също в себе си постоянно значение и необходимата за продължаването на живота ценност, остава напълно безсъзнателно в течение на периода от време, отделящ смъртта от възстановяването на личността, и се намира в разпореждане на сейрафическия хранител на съдбата в течение на целия този срок на очакване. След смъртта вие ще функционирате като съзнателно същество, едва след като придобиете своето ново емурантийно съзнание в обителските светове на Сатания. 1.1.2.5.1.4.1234.3 с настъпването на смъртта функционалната индивидуалност, свързана с човешката личност, се прекъсва поради прекратяването на необходимото за живота движение. Макар че човешката личност превъзхожда своите съставни части, тя зависи от тях за съхраняването на функционалната индивидуалност. Прекратяването на живота убива мозъчните структури, необходими за действие на разума, а разрушаването на разума гаси смъртното съзнание. Съзнанието на даденото същество може да се възстанови едва след създаването на такива космически условия, които ще позволят на тази човешка личност отново да функционира във връзка с жива енергия. 1.1.2.5.1.5.1234.4 независимо дали се извършва възсъздаване на личността на съхраняващите се смъртни за трети срок или те възхождат при групово възкресение по време на техния преход от родния свят в емурантийните светове, информацията за строежа на личността предано се пази от архангелите в световете, където те изпълняват специални функции. За разлика от серафимите хранители, опекунстващи душата, тези същества не са опекуни на личността. При все това е вярно, че всеки идентифицируем фактор на личността се намира в пълна безопасност под охраната на тези надежни същества, пазещи съхранилите се смъртни. Що се отнася до точното? Местопребиваване на личността на смъртното същество в периода между смъртта и възстановяването, то ние не знаем това. 1.1.2.5.1.6.1234.5 необходимите за възстановяването на личността условия се създават във възкресителните зали на емурантийните приемни планети от локалната Вселена. Тук, в залите на възсъздаването на живота, упълномощените наблюдатели осигуряват такова съотношение на вселенската енергия, емурантийна, умствена и духовна, което позволява да се възстанови съзнанието на спящото съхранило се същество. Възсъединяването на съставните части на това, което някога е представлявало материална личност, включва няколко етапа. 1.1.2.5.1.7.1234.6.1 изготвянето на подходяща форма, конфигурация на емурантийната енергия,
която новото съхранило се създание ще може да влезе в контакт с недуховната реалност и в пределите на която може да се включи към съответния контур емурантийният вариант на космическия разум. 1.1.2.5.1.8.1234.7.2. Завръщане на настройчика към очакващото емурантийно създание. Настройчикът е вечният опекун на вашата възходяща индивидуалност, вашият наставник е абсолютен гарант за това, че само вие и никой друг ще заемете емурантийната форма, създадена за пробуждането на вашата личност. И настройчикът ще присъства при възсъздаването на вашата личност, за да може отново да поеме върху себе си ролята на проводник, водещ вашето съхранило се аз към рая. 1.1.2.5.1.9.1235.1.3. Когато тези необходими за възстановяването на личността елементи бъдат събрани, серафическият хранител на потенциалните фактори на спящата безсмъртна душа с помощта на многобройни космически личности посвещава тази емурантийна същност на очакващата емурантийна разумно-телесна форма и с това свързва еволюционното дете на Висшия във вечен съюз с очакващия настройчик. С това се завършва възсъздаването на личността, възстановяването на паметта, интуицията и съзнанието, индивидуалността. 1.1.2.5.2.0.1235.2. Фактът на възстановяването на личността се заключава в това, че пробуждащият се човешки аз овладява въведената в действие емурантийна фаза на ново отделение космически разум. Феноменът на личността се определя от неизменната уникалност на характера на индивидуалните реакции спрямо вселенското обкръжение, което е осъществимо само с помощта на разума. Индивидуалното аз се съхранява независимо от постоянните изменения на всички фактори, образуващи това аз във физическия живот. Измененията стават постепенно, по време на смъртта и след възстановяването на личността промяната е внезапна. Истинската реалност на всяка индивидуалност, личност, е способна да действа, реагирайки на вселенските условия благодарение на постоянното изменение на съставляващите я компоненти, застоят неизменно се превръща в смърт. Човешкият живот е нескончаеми изменения на факторите на живота, обединени от устойчивостта на неизменната личност. 1.1.2.5.2.1.1235.3. След такова пробуждане в обителските светове на Иерусалим вие ще се измените до толкова. Вашата трансформация ще бъде толкова огромна, че ако не бяха настройчикът на съзнанието и хранителят на съдбата, които напълно съединяват вашия нов живот в новите светове с вашия стар живот в първия свят, би ви било отначало трудно да съедините новото емурантийно съзнание с възраждащата се памет за вашата минала индивидуалност. Независимо от съхраняването на личната индивидуалност, много от това, което се отнася до вашия смъртен живот, отначало ще ви се стори смътен и неопределен сън. Но времето ще помогне да се прояснят много смъртни асоциации. 1.1.2.5.2.2.1235.4. Настройчикът на съзнанието ще оживи и възстанови за вас само тези спомени и този опит, които са станали неотменима част от вашия вселенски път. Ако настройчикът е вземал участие в някаква еволюция на вашия разум, то съответният ценен опит ще се съхрани във вечното съзнание на настройчика. Но много от вашия минал живот и неговите спомени, нямайки нито духовно значение, нито емурантийна ценност, ще загине заедно с материалния мозък. Значителна част от материалния опит ще изчезне, подобно на опора, която, след като ви е позволила да преминете на емурантийното ниво, вече не служи на никаква цел във Вселената. Но личността и взаимоотношенията между личностите никога не изпълняват функцията на опора. Смъртната памет за личните взаимоотношения ще придобие космическа ценност и ще продължи своето съществуване. В обителските светове вие ще познавате и ще бъдете разпознавани и нещо повече, ще помните своите минали другари в краткия, но увлекателен живот на Урантия, и те ще помнят вас. 6. Емурантийният аз. 1.1.2.6.1.1235.5. Така както пеперудата се появява от гасеницата, така истинската човешка личност за пръв път се проявява в обителските светове без своята предишна обвивка, материалната плът. Емурантийният път в локалната вселена е свързан с постоянно възвисяване на механизма на личността, от началното емурантийно ниво на съществуване на душата до крайното емурантийно ниво на прогресиращата духовност. 1.1.2.6.2.1235.6. Трудно ни е да ви разкажем за формите на вашата емурантийна личност, предназначена за вашето придвижване в локалната вселена. Вие ще бъдете снабдени с емурантийните структури на прояви на личността, а такива одеяния в крайна сметка са недостъпни за вашето разбиране. Макар че тези форми са напълно реални, те се отличават от тези енергийни структури от материален тип, които сега са ви понятни. При все това те имат същото предназначение в световете на локалната вселена, както и вашите планетарни тела на планетите с хора. 1.1.2.6.3.1236.1. В някаква степен външният вид на материалната телесна форма съответства на характера на индивидуалната личност,
В ограничени предели физическото тяло действително отразява нещо, присъщо на природата на личността. В още по-голяма степен това се отнася до емурантийната форма. Във физическия живот смъртните могат да бъдат външно прекрасни и вътрешно уродливи, в емурантийния живот и още повече на висшите нива, формата на личността ще зависи непосредствено от характера на вътрешното съдържание. На духовното ниво външната форма и вътрешната природа започват да се приближават към пълно отъждествяване, което става все по-съвършено на повишаващите се духовни нива. 1.1.2.6.4.1236.2 в емурантийно състояние възходящият смъртен бива дарен с небадонска модификация на космическия разум на главния дух на Урвонтон. С изключение на недиференцирания контур на разума на Съзидателния дух, смъртният интелект като такъв е загинал, прекратил е своето съществуване като локализирана вселенска същност. Но значенията и ценностите на смъртния разум не са загинали. Някои аспекти на разума продължават да живеят в съхраняващата се душа, някои емпирични ценности на миналия човешки разум се намират в разпореждане на настройчика, а в локалната вселена се пази информация за човешкия живот, преживян в плът, заедно с определени живи свидетелства, заключени в многобройни същества. Имащи отношение към окончателната оценка на възходящия смъртен, от серафимите до всеобщите цензури и може би до много по-далеч, чак до висшия. 1.1.2.6.5.1236.3 Волята на създанията не може да съществува извън разума, но тя се съхранява независимо от загубата на материалния интелект. В периода непосредствено след своето съхранение. Възходящата личност в огромна степен се ръководи от особеностите на характера, наследени от живота в предишния човешки облик, а също така от появяващото се ново влияние на емурантийната мута. Такива ръководства по емурантийно поведение удовлетворително изпълняват своята функция в ранните стадии на емурантийния живот чак до появата на емурантийната воля като пълноценно волеизявление на възходящата личност. 1.1.2.6.6.1236.4 В локалната вселена няма влияния, сравними с семейството на спомагателните духове на разума на човешкото съществуване. Емурантийният разум трябва да се развие за сметка на непосредствения контакт с космическия разум и този космически разум е модифициран и преобразуван от съзидателния източник на интелект на локалната вселена, Божествената попечителка. 1.1.2.6.7.1236.5 До смъртта на самосъзнанието смъртният разум не зависи от присъствието на настройчика, за да приведе в действие такъв разум. На спомагателния дух му е необходима само съответна конфигурация от материална енергия. На амурантийната душа, лишена от механизма на материалния разум, е неспособна да съхрани самосъзнание без помощта на настройчика, доколкото тя превъзхожда нивото на спомагателните духове. При все това в тази развиваща се душа се съхранява характер, следствие от решенията на предишния разум, принадлежащ към нивото на спомагателните духове, и този характер става активна памет, след като неговите структури получат необходимата енергия от върналия се настройчик. 1.1.2.6.8.1236.6 Съхраняването на паметта е доказателство за съхраняване на идентичността на изначалната индивидуалност. Това е важно условие за възстановяване на пълното самосъзнание, необходимо за продължаването на съществуването и развитието на личността. Смъртните, възнасещи се без настройчици, зависят от ръководството на серафическите спътници за възстановяването на човешката памет. В останалото емурантийните души на слилите се с духа смъртни са неограничени. Типът памет се съхранява в душата и този тип изисква присъствието на предишния настройчик, за да стане веднага обект на самосъзнанието като продължение на паметта. Без помощта на настройчика на съхранилия се смъртен му е необходимо значително време, за да освои отново и познае, възстанови, пазещите се в паметта и осъзнаваеми значения и ценности на предишното съществуване. 1.1.2.6.9.1237.1 Достойната за съхранение душа с точност отразява както качествените, така и количествените действия и мотивации на материалния интелект, предишното местонахождение на индивидуалността. При избора на истини, красота и добродетели смъртният разум тръгва по домурантийния вселенски път под опеката на седемте спомагателни духове на разума, обединени от ръководството на духа на мъдростта. Впоследствие, след завършването на седемте кръга на домурантийните дела, съвместяването на дара на емурантийния разум с разума, намиращ се под опеката на спомагателните духове, поставя началото на преддуховния или емурантиен път на придвижване в локалната вселена. 1.1.2.6.1.0.1237.2 Когато едно същество напусне своята родна планета, то се разделя с опеката на спомагателните духове и става изцяло зависимо от емурантийния интелект. Когато едно възходящо същество напусне локалната вселена, то вече е постигнало своето духовно ниво на съществуване, издигайки се над нивото на емурантия. От сега
Нататък тази духовна същност започва да реагира на непосредственото служене на космическия разум на Урвонтон. 7. Сливането с настройчика. 1.1.2.7.1.1237.3. Сливането с настройчика дарява личността с вечни реалности, които преди това са били само потенциални. Сред тези нови способности можем да отбележим следните: закрепване на качествата на божествеността, опита и паметта на миналата вечност, безсмъртието, както и една от фазите на условната потенциална абсолютност. 1.1.2.7.2.1237.4. След завършването на земния път, преминат във временна форма, на вас ви предстои да се пробудите на бреговете на по-добър свят и с времето да се съедините във вечна прегръдка с вашия предан настройчик. Това сливане представлява тайната на съединяването на Бога и човека, тайната на крайната еволюция на създанията, но то е вечно истинско. Сливането е тайната на свещената сфера на възхода и нито едно създание, с изключение на тези, които са изпитали сливането с духа на божеството, не е способно да постигне истинското значение на действителните ценности, съединявани при вечното единение на индивидуалността на създанията на времето с духа на райското божество. 1.1.2.7.3.1237.5. Обикновено сливането с настройчика става в течение на пребиваването на възходящото създание в своята локална вселена. Може да се случи на изконната планета като възвисяване над естествената смърт, то може да се състои в един от обителските светове или в столицата на системата, то може да стане и по-късно, по време на пребиваването в съзвездието, а в някои особени случаи то може да се извърши едва след пристигането на възходящото същество в столицата на локалната вселена. 1.1.2.7.4.1237.6. Сливането с настройчика отстранява каквито и да са опасности от вечния път на такава личност. Небесните същества се проверяват по цялото протежение на техния дълъг опит, но смъртните се подлагат на относително кратко и интензивно изпитание в еволюционните и емурантините светове. 1.1.2.7.5.1237.7. Сливането с настройчика става едва след провъзгласяването на решението на свръхселената за това, че човешкото същество окончателно и необратимо е избрало вечния път. Появата на такова решение санкционира съединяването, което ще позволи на слелата се личност в края на краищата да напусне локалната вселена и по някое време да стигне до столицата на свръхвселената, това място, откъдето странстващият във времето в отдалеченото бъдеще ще бъде секунафимиран за дългия полет до централната вселена на Хавуна и пътешествието към божеството. 1.1.2.7.6.1238.1. В еволюционните светове индивидуалността е материална. Тя е вещ във Вселената и като такава трябва да се подчинява на законите на материалното съществуване. Тя е факт на времето и е чувствителна към неговите превратности. Тук трябва да бъдат формулирани решенията, необходими за продължаването на живота. В емурантийното състояние индивидуалното аз става нова и поустойчива вселенска реалност и продължаването на неговия растеж е основано на все по-голяма възприемчивост към вселенските контури на разума и духа. Тук се потвърждават решенията, необходими за продължаването на живота. Когато аз постига духовно ниво, той става трайна ценност във Вселената и тази нова ценност е основана на факта, че решенията, необходими за продължаването на живота, са взети, факт, който е потвърден от вечното сливане с настройчика на съзнанието. И достигайки статута на имащ истинска вселенска ценност, създанието става потенциално свободно за търсенето на най-висшата вселенска ценност – Бога. 1.1.2.7.7.1238.2. Такива слели се същества са двойствени по отношение на своите вселенски реакции. Те представляват отделни емурантийни индивиди, напомнящи се ерафими, и освен това са същества, потенциално принадлежащи към категорията на райските завършили. 1.1.2.7.8.1238.3. Но слелият се индивид в действителност е единна личност, единно същество, чието единство е недостъпно за анализ от някое разумно същество във вселените. И така, преминавайки съдилищата на локалната вселена, от най-низшето до най-висшето, нито едно от които не е могло да различи човека от настройчика, едната част от другата, накрая вие ще застанете пред властелина на Небадон, бащата на вашата локална вселена. И тук, от ръката на самото същество, чието съзидателно бащинство в тази вселена на времето е направило възможен факта на вашия живот, на вас ще ви бъдат предоставени пълномощия, които с времето ще ви дадат правото да продължите по свръхвселенския път в търсене на всеобщия баща. 1.1.2.7.9.1238.4. Завоювал ли е победоносният настройчик личността благодарение на своето величествено служене на човека или доблесният човек е придобил безсмъртие благодарение на своя чистосърдечен стремеж да стане подобен на настройчика?
Нито едното, нито другото, със съвместни усилия те са се здобили с еволюцията на един член на една от най-уникалните категории възходящи личности на висшето, който винаги ще бъде полезен, предан и ефективен кандидат за понататъшен растеж и развитие, неизменно устремен нагоре и непрекратяващ своя небесен възход до тогава, докато не бъдат преминати седемте кръга на Хавуна, докато родилата се на земята душа не застане пред всеобщия баща, покланяйки му се и осъзнавайки неговата неподправена личност. 1.1.2.7.1.0.1238.5 В продължение на целия този количествен възход на стройчикът на съзнанието е божествен залог за пълната духовна стабилизация на възходящия смъртен в бъдеще. Междувременно, присъствието на свободна воля у смъртното създание е предоставена. На стройчика вечния канал за освобождаване на божествената и безкрайна същност. Сега тези две индивидуалности са се слили в едно, никакво събитие във времето или вечността няма да може някога да раздели човека и настройчика, те са неразделими, навечно следи. 1.1.2.7.1.1.1238.6 В световете на сливане с настройчика участта на таинствения наставник съвпада с участта на възходящия смъртен, райския корпус на завършилите. Нито настройчикът, нито човекът могат да постигнат тази уникална цел без всестранното сътрудничество и преданата помощ на другия. Това е необикновено. Партньорство е едно от най-поразителните и завладяващи от всички космически феномени на тази вселенска епоха. 1.1.2.7.1.2.1239.1 От момента на сливането с настройчика възходящото същество получава статута на еволюционно създание. Човекът пръв беше дарен с личност и затова той превъзхожда настройчика във всичко, което се отнася до признаването на личността. Райският център на такова слело се същество е сферата на възхода, а не сферата на божеството и това уникално съчетание на Бога и човека се смята за възходящ смъртен по целия път до корпуса на завършилите. 1.1.2.7.1.3.1239.2 След сливането на настройчик с възходящ смъртен номерът на този настройчик се иззема от архивите на свръхселената. Аз не знае какво става в архивите на сферата на божеството, но предполагам, че регистрацията на този настройчик се пренася в тайните предели на вътрешните дворове на Гранд Фанда, изпълняващ задълженията на глава на корпуса на завършилите. 1.1.2.7.1.4.1239.3 Сливането с настройчика означава, че всеобщият баща изпълнил своето обещание да подари себе си на своите материални създания. Той е изпълнил обещанието и е завършил плана за вечно посвещаване на божественост на човечеството. Настъпва времето на човешките усилия, насочени към осъзнаване и претворяване на безграничните възможности, заключени в небесното партньорство с Бога, партньорство, станало по такъв начин реалност. 1.1.2.7.1.5.1239.4 Известната днес участ на съхранилите се смъртни е райският корпус на завършилите. Едновременно този корпус е целта, която определя съдбата на всички настройчици на съзнанието. Съединили се във вечен съюз със своите смъртни партньори. По-настоящем райските завършили се трудят по цялата голяма вселена, участвайки в много дела, но всички ние предполагаме, че в далечното бъдеще ги чакат други, още по-възвишени задачи, след като седемте свръхселени се утвърдят в светлината и живота и от крайния бог окончателно падне завесата на тайните, скриваща сега това висше божество. 1.1.2.7.1.6.1239.5 В определени предели вие сте запознати с организацията и персонала на Централната вселена, свръхестествените и локалните вселени, вие знаете нещо за статута и произхода на някои личности, разнообразни същества, управляващи по-настоящем тези обширни творения. На вас са ви разказали също така и за това, че в процес на организация се намират гигантски галактики, представляващи вселените от първото външно ниво на пространството и разположени на огромна далечина от периферията на голямата вселена. В тези повествувания, между другото, се споменаваше и за това, че висшето същество трябва да разкрие своята неизвестна третична функция в тези неизучени днес региони на външното пространство. На вас също така ви е съобщено, че завършилите от райския корпус са емпиричните деца на висшето божество. 1.1.2.7.1.7.1239.6 Ние вярваме, че наслелите се с настройчика смъртни, заедно с техните партньори завършили, е съдено да изпълнят някаква функция в управлението на вселените от първото външно ниво на пространството. Ние никак не се съмняваме, че в необходимото време тези изполински галактики ще станат обитаеми вселени. И ние сме еднакво уверени и в това, че сред техните управляващи ще могат да се срещнат райски завършили, чиято същност е космически резултат от сливането на създанието и създателя. 1.1.2.7.1.8.1239.7 Какво бъдеще? Каква романтика? Гигантско творение, на което предстои да бъде управлявано от децата на висшето божество, тези дарени с личност и слели се с хората на стройчици,
тези слели се с настройчици и дарени с вечност смъртни. Тези таинствени съчетания и вечни обединения на най-висшето известно проявление на същността на първия източник и център и нишата форма на разумен живот, способна да разбере и постигне всеобщия баща. Ние смятаме, че такива смесени същества, въплатили партньорството на Създателя и Създанието, ще станат великолепни управители, несравними управляващи, отзивчиви и благожелателни ръководители на всякакви и всички форми на разумен живот, които могат да се появят в тези бъдещи вселени от първото външно ниво на пространството. 1127191240,1 Наистина вие, смъртните, сте със земен животински происход, вие действително сте създадени от прах. Но ако сериозно поискате, ако истински пожелаете, то наследството на вековете със сигурност ще стане ваше и ще дойде време, когато ще служите във вселените във вашия истински статут, деца на висшия бог на опита, божествени синове на райския баща на всички личности. 1127201240,2 представено от единичен посланик на Урвонтон. Книгата Урантия. Документ 112 части съдържание. Документ 114. Документ 113. Серафическите хранители на съдбата. 1130112441,1 След като ви разказахме за попечителските духове на времето и воинството на посланиците, преминаваме към разглеждането на ангелите-хранители, на серафимите, посветени на опеката на индивидуалните смъртни, за възвисяването и усъвършенстването на които е създадена цялата обширна програма за съхраняване и духовно развитие. В миналите векове тези хранители на съдбата бяха практически единствената известна на Урантия група ангели. Планетарните серафими действително са попечителски духове, изпратени за служене на тези, на които предстои да придобият вечен живот. Тези съпровождащи серафими действаха като духовни помощници на смъртните хора във времената на велики събития от миналото и настоящето. В много откровения словото се изказваше чрез ангели, много повели на небесата се приемаха чрез служенето на ангелите. 1130212441,2 Серафимите са традиционните небесни ангели. Те са попечителските духове, които се намират така близо до вас и правят толкова много за вас. Те служат на Урантия от момента на появата на нея на човешки разум. 1. Ангелите хранители. 1131112411,3 Учението за ангелите хранители не е измислица. Някои групи хора действително имат лични ангели. Именно в признаване на този факт Исус, говорейки за децата на Небесното царство, каза: «Внимавайте, не презирайте никого от тези деца, защото аз ви казвам, че техните ангели винаги виждат духовното присъствие на Моя Отец». 1131212441,4 Първоначално серафимите определено се изпращаха в съответствие с принадлежността на урантийците към една или друга раса. Но от времето на посвещаването на Михаил те получават назначение в зависимост от разумността, духовността и предназначението на човека. В интелектуално отношение човечеството се дели на три класа. 1131312411,51 Субнормални хора, онези, които не притежават нормална волева способност, такива, които не вземат обикновени решения. В този клас влизат тези, които са неспособни да осмислят Бога, тези, в които липсва способност за разумно поклонение на Божеството. Към субнормалните същества са прикрепени състоящият се от една рота корпус на серафимите и батальонът на херовимите. Призвани да им служат и наблюдават за това, справедливостта и милосърдието да бъдат разпространявани над тях в техния нелег живот на тази сфера. 1131412411,62 Нормален, обикновеният тип човешки разум. От гледна точка на серафическото служене повечето мъже и жени се разделят на 7 класа в съответствие с това в кой от кръговете на човешкия прогрес и духовен растеж се намират те. 1131512411,73 Свръхнормален хора, вземащи велики решения и притежаващи несъмнени потенциални способности за духовни постижения, мъже и жени, намиращи се в повече или по-малко тясна връзка с пребиваващите в тях настройчици, членове на различни резервни корпуси на съдбата. Ако индивидът се приема в който иде от няколкото резервни корпуса на съдбата, то независимо от този кръг, в който той се намира, към него веднага се прикрепва личен серафим и, започвайки от това време и чак до завършването на земния му път, този смъртен ще се ползва от постоянната помощ и непрекъсната опека на ангела-хранител. Също така, ако човек взема висшето решение и действително се скуди със своя настройчик, към такава душа веднага се прикрепва личен хранител. 1131612411,1 При служенето на така наречените нормални същества серафимите получават назначение в зависимост от съответстващия кръг на интелектуални и духовни постижения на човека.
в разума, заключен в смъртната обвивка, вие започвате от седмия кръг и се движите към центъра, стремейки се да разберете, покорите й. Усъвършенствате своето аз и кръг след кръг се придвижвате напред, докато, ако този път не се прекъсне от естествената смърт, пренасяща вашата борба в обителските светове, не достигнете първия или вътрешен кръг на относителна свръзка и общуване с вътрешния настройчик. 1.1.3.1.7.1242,2 за охрана и опека на 1000 смъртни от изходния или. Седми кръг се назначава един ангел-хранител заедно с рота помощници херовини. Шестия кръг една серафическа двойка заедно с рота херовини се придава в помощ на тези възходящи смъртни, които са организирани в групи по 500 човека. С достигането до петия кръг хората се прегрупират в роти, състоящи се от приблизително 100 човека, които са опекунствани от двойка серафими-хранители и група херовини. След достигането на четвъртия кръг смъртните се обединяват в групи по 10 човека, които по аналогичен начин се намират на попечение от двойка серафими и помагащата им рота херовини. 1.1.3.1.8.1242,3, когато смъртният разум отхвърли от себе си товарена. Животинската наследственост и достигне третия кръг на човешката разумност и придобита духовност, то, започвайки от това време, личният ангел, фактически два ангела, ще бъде изцяло и напълно посветен на този възходящ смъртен. Така тези човешки души, в допълнение към постоянното присъствие на все по-ефективните настройчици на съзнанието, получават пълната помощ на личните хранители на съдбата във всички свои усилия, свързани с преминаването на третия кръг, пресичането на втория и достигането на първия. Две хранителите на съдбата. 1.1.3.2.1.1242,4 серафимите стават известни като хранители на съдбата, едва след като бъдат прикрепени към човешка душа, достигнала поне едно от следните три постижения – вземане на висше решение да станеш подобен на Бога, встъпване в третия кръг или зачисляване в един от резервните корпуси на съдбата. 1.1.3.2.2.1242,5 в еволюцията на расите хранителите на съдбата се прикрепват към най-първото същество, достигнало кръга, необходим за придобиване на личен опекун. Първият смъртен на Урантия, получил личен хранител, беше Рантовук, древен мъдрец на червената раса. 1.1.3.2.3.1242,6 всички назначения на ангелите се осъществяват на доброволни начала, при което серафимите винаги се избират в зависимост от човешките потребности и статута на ангелската двойка, с оглед на опита, уменията и мъдростта на серафима. Само отдавна намиращите се на служба, най-опитните и изпитани серафими стават хранители на съдбата. Много хранители придобиха богат опит в световете, чието обитатели не се сливат с настройчиците. Както и настройчиците, серафимите съпровождат такива същества в течение на един живот, след което се освобождават за получаване на нова задача. Много урантийски хранители притежават подобен практически опит, придобит в други светове. 1.1.3.2.4.1243,1 ако на хората не се отдаде да придобият вечен живот. Техните личностни или групови хранители могат нееднократно да служат в аналогично качество на същата планета. В серафимите се изработва емоционално отношение към индивидуалните светове и се появява особена любов към някои раси и типове смъртни създания, с които те са били свързани с толкова тясна и съкровена връзка. 1.1.3.2.5.1243,2 в ангелите се появява дълбока привързаност към своите човешки партньори. И ако вие бихте могли да видите серафимите, вие също щяхте да се проникнете към тях от топло чувство. Ако вместо материалните тела бяхте дарени с духовни, то по много свойства на личността вие бихте били много близки до ангелите. С изключение на някои специфични емоции, те изпитват такива чувства, каквито и вие. Единственото овладяващо ви чувство, което в известен смисъл им е трудно да разберат, това е наследеният от животните страх, така дълбоко вкоренил се в съзнанието на редовия урантиец. На ангелите действително не им е лесно да разберат защо вие с такова упорство позволявате на своите висши интелектуални способности и даже религиозна вяра да бъдат подчинявани на страха и деморализирани от паническия ужас и тревога, лишаващи ви от човешко достоинство. 1.1.3.2.6.1243,3 всички серафими имат лични имена, но в регистъра на назначенията за служене в световете те нерядко фигурират под планетарни номера. В своя вселенски център те се регистрират по име и номер. Хранителят на съдбата на човека, използван за установяването на тази контактна връзка, е трети номер от 17-та група, 126-та рота на 4-ти батальон, 384-та бригада, 6-ти легион, 37-мо воинство на 182-314-та серафическа армия на Небадон. Номерът на текущото планетарно назначение на този серафим, прикрепен на Урантия към дадения човек, е 364-1852.
1.1.3.2.7.1243.4 подборът на серафимите за изпълнението на задълженията на личните хранители, назначаването на ангелите като хранители на съдбата, винаги става на доброволна основа. В града, където сега се намираме, един от смъртните беше неотдавна приет в резервния корпус на съдбата и тъй като всички такива хора получават лични ангели-хранители, то повече от 100 компетентни серафими изявиха желание да получат това назначение. Планетарният ръководител избра 12 най-опитни индивида и впоследствие назначи тези серафими, които сметна за най-приспособени, за да водят дадения човек по неговия жизнен път. Поточно беше избрана двойка в равна степен квалифицирани серафини, един от членовете на серафическата двойка винаги ще бъде на пост. 1.1.3.2.8.1243.5 на серафимите се налага да решават сложни задачи, но всеки от членовете на ангелската двойка е способен да се справи с всички попечителски задължения. Както и херовимите, серафимите обикновено служат по двойки, но за разлика от своите помалко. Съвършени партньори серафимите понякога се трудят самостоятелно. Практически във всички свои отношения с хората те могат да функционират като индивиди. И двата члена на ангелската двойка са необходими само за свръзка и служене във висшите контури на вселените. 1.1.3.2.9.1243.6 След като серафическата двойка пристъпи към изпълнението на задълженията на ангелите-хранители, и двата члена служат до края на живота на съответния човек. Допълващото същество. Един от двата ангела става регистратор на служенето. Тези взаимодопълващи се серафими са регистриращи ангели на смъртните в еволюционните светове. Самата регистрация се води от двойка херовими, херовим и сеановим, неизменно свързани с серафическите хранители, но отговарящ за регистрацията винаги е един от серафимите. 1.1.3.2.1.0.1244.1 Хранителят периодически се освобождава от своето. Допълващо същество за отдив и възстановяване на жизнената енергия в контурите на Вселената и по време на неговото отсъствие свързаният с него херовин действа като регистратор, което става и тогава, когато по аналогичен начин отсъства допълващ серафим. 3. Връзката с другите духовни влияния. 1.1.3.1.1244.21 От най-важните задължения на хранителя на съдбата по отношение на своя смъртен подопечен е осъществяването на личната координация на многобройните безличностни духовни влияния, които пребивават вътре в разума, обкръжават го, влизайки в съприкосновение с него и с душата на еволюиращото материално създание. Хората са личности и на неличностните духове или на доличностните същности е изключително трудно да установят пряк контакт с такива извънредно материални и индивидуални интелекти. Служенето на ангелите-хранители в по-голяма или по-малка степен обединява всички подобни влияния, правейки ги по-осезаеми за развиващата се нравствена природа на еволюиращата човешка личност. 1.1.3.3.2.1244.3 На първо място, това се отнася до способността на серафическия хранител да корелира разнообразните сили и многобройните влияния на безкрайния дух, от физическите регулатори и спомагателните духове на разума до светия дух на божествената попечителка и вездесъщия дух, присъствието на третия райски източник и център. Обединявайки тези обширни попечителски фактори на безкрайния дух и придавайки им поличен характер, серафимът пристъпва към привеждането на това интегрирано влияние на съвместния извършител в определено съотношение с духовните присъствия на бащата и сина. 1.1.3.3.3.1244.4 Настройчикът е духовното присъствие на бащата, духът на истината, духовното присъствие на синовете. Тези божествени дарове се съединяват и координират на пониските нива от духовния опит на човека благодарение участието на серафимите хранители. Тези ангелски помощници притежават дара на обединението на любовта на бащата и милосърдието на сина в своето служене на смъртните създания. 1.1.3.3.4.1244.5 С това се обяснява защо серафическият хранител става личен хранител на структурата на разума, формулите на паметта и реалностите на душата на придобилия вечен живот смъртен в периода, отделящ физическата смърт от еморонтийното възкресение. Само попечителските деца на безкрайния дух са способни по такъв начин да действат за човешкото създание на стадия на преход от едно вселенско ниво на друго, по високо ниво. Даже тогава, когато завършващия сън на прехода се устремите от времето във вечността, висшият свръхнафим ще споделя този преход заедно с вас, служейки като хранител на вашата индивидуалност и гарант за лична цялостност. 1.1.3.3.5.1244.6 На духовното ниво серафимите правят личности много безличностни и доличностни видове служещи във Вселената, те са координатори. На интелектуално равнище те корелират разума и еморонтия, те изпълняват функцията на тълкователи.
а на физическото ниво те манипулират земната среда благодарение на своята връзка с главните физически регулатори и взаимодействието на промеждутъчните създания. 1.1.3.3.6.1244.7 Такъв е разказът за разнообразните и сложни функции на съпровождащите се ерафими, но как на толкова ниска по ранг ангелска личност, създадена на ниво, само с малко превишаващо човешкото, се отдава да се справя с толкова трудни и комплексни задачи. Ние не знаем със сигурност това, но предполагаме, че по някакъв неведом начин на това феноменално служене помага. Неизвестна и неразкрита активност на висшето същество. Претворяващото се божество на еволюиращите вселени на времето и пространството. По целия път на постепенното придобиване на вечен живот, постигано във висшето същество и благодарение на него, серафимите са неотменим фактор за продължаване еволюцията на смъртните. Четири областите на дейност на серафимите. 1.1.3.4.1.1245.1 Серафимите хранители не са разум, макар че те произхождат от същия източник, Съзидателния дух, който поражда смъртния разум. Серафимите са стимулатори на разума, те постоянно се опитват да помогнат на човешкия разум да вземе такива решения, които ще му позволят да премине поредния кръг. За разлика от настройчика, който действа отвътре и чрез душата, те оказват своето влияние отвън и го насочват навътре, използвайки социалната, етическа и нравствена среда на хората. Серафимите не са тази притегателна сила на всеобщия баща, която въплащават настройчиците, но те действат като лични представители на безкрайния дух. 1.1.3.4.2.1245.2 Смъртният човек, изпитващ направляващото въздействие на настройчика, се поддава също и на водителството на серафимите. Настройчикът е същността на вечната природа на човека, а серафимът – учител на неговата еволюираща природа, в този живот – смъртния разум, в следващия живот – емурантийната душа. В обителските светове вие ще осъзнавате и знаете своите серафически възпитатели, но в първия живот хората обикновено нищо не знаят за тях. 1.1.3.4.3.1245.3 Серафимите действат като учители, насочващи човешката личност по пътя на новия и прогресивен опит. Да се приеме ръководството на серафима рядко означава да се осигури лек живот. Следвайки тяхното ръководство, вие със сигурност ще се натъкнете на труднодостъпни върхове на нравствен избор и духовен прогрес и ако ви стига мъжество, ще ги преодолеете. 1.1.3.4.4.1245.4 Импулсите към поклонение в значителна степен възникват вследствие духовните подбуди на висшите спомагателни духове на разума, укрепени от ръководството на настройчика. Но желанието да се молиш, което толкова често изпитват богопозналите смъртни, често възниква под въздействието на серафимите. Серафимите хранители постоянно манипулират средата на обитание на смъртните с цел задълбочаване на космическата интуиция на възходящия човек. Това се прави с цел кандидатът за продължаване на живота да може по-добре да осъзнае присъствието на вътрешния настройчик и с това по-активно да сътрудничи с духовната мисия на Божественото духовно присъствие. 1.1.3.4.5.1245.5 Макар че вътрешният настройчик и обкръжаващите серафими очевидно не поддържат връзки един с друг, техните действия неизменно се отличават със съвършена хармония и изключително съгласие. Серафимите проявяват най-голяма активност тогава, когато настройчиците са най-малко активни, но тяхното служене по удивителен начин е взаимосвързано. Такова великолепно. Сътрудничество едва ли може да бъде случайно или несъществено. 1.1.3.4.6.1245.6 Попечителската личност на серафима хранител, духовното присъствие на Бога във вътрешния настройчик, действието на контура на Светия Дух и съзнанието на Сина в Духа на истината, всичките са божествено взаимосвързани в изпълненото със смисъл единство за духовно служене, присъстващо в смъртната личност и предназначено за нея. Макар че тези небесни влияния произхождат от различни източници и нива, всичките са интегрирани в разкриващото се и еволюиращо присъствие на висшето същество. 5. Серафическото служене на смъртните. 1.1.3.5.1.1245.7 Ангелите не посягат на неприкосновеността на човешкия разум, те не манипулират волята на смъртните, те не влизат в преки отношения с вътрешните настройчици. Хранителят на съдбата ви въздейства по всевъзможни начини, не нарушаващи достоинството на вашата личност, при никакви обстоятелства тези ангели не посягат на свободната изява на човешката воля. Нито ангелите, нито някакви други категории вселенски личности притежават способности или пълномощия, позволяващи да се съкратят или ограничат прерогативите на човешкия избор. 1.1.3.5.2.1246.1 Ангелите се намират така близо до вас и тяхната грижа за вас е свързана с такива преживявания, че те, образно казано, се обливат в сълзи поради вашата нетърпимост и упорство. Серафимите не проливат физически сълзи, те нямат физически тела, нито пък имат крила.
но те притежават духовни емоции и действително изразяват чувства и настроения от духовен характер, които в определен смисъл са сравними с човешките емоции. 1.1.3.5.3.1246.2 серафимите действат във ваш интерес напълно. Независимо от вашите преки прошения, те изпълняват разпореждания на висшестоящите същества и затова изпълняват своите задължения извън зависимостта от вашите приумици или променливи настроения. Това не означава, че вие сте неспособни да опростите или усложните тяхната задача, а това, че ангелите нямат непосредствено отношение към вашите молби или молитви. 1.1.3.5.4.1246.3 В течение на живота в плът разумът на ангелите е лишен от пряк достъп до смъртния човек. Серафимите са неповелители или управляващи, те са само хранители. Те ви охраняват, те не се стремят към пряко въздействие върху вас, вие сами трябва да продължите собствения си път, но действията на тези ангели ви помагат да извлечете най-голяма полза от маршрута, който сте избрали. Обикновено те не прибягват към произволни нахлувания в ежедневните събития на човешкия живот. Но когато получат указания от своите ръководители да извършат необикновен подвиг, вие можете да не се съмнявате, че тези хранители ще намерят възможност да изпълнят такова разпореждане. Затова те нахлуват в човешката драма само в крайни случаи и обикновено по пряка повеля на своите ръководители. Това са тези същества, които ще ви следват в продължение на много епохи. Така те се запознават със своята бъдеща дейност и свързаната с тях личност. 1.1.3.5.5.1246.4 При определени обстоятелства серафимите са способни да действат като материални попечители на хората, но те крайно рядко функционират като такива. С помощта на промеждутъчните създания и физическите регулатори те могат да изпълняват най-разнообразни функции за хората и даже да установяват непосредствен контакт с хората, което обаче става само в изключителни случаи. Като правило действията на серафимите не довеждат до изменения на условията на материалната сфера. Но са възниквали такива ситуации, които са поставили под заплаха важни звена във веригата на човешката еволюция, и в такива случаи серафическите хранители са действали както подобава по собствено усмотрение. 6. Ангелите хранители след смъртта. 1.1.3.6.1.1246.5 Докосвайки се до някои обстоятелства от служенето на серафимите в течение на естествения живот, аз ще се постарая да ви разкажа за действията на хранителите на съдбата по време на следсмъртната дезинтеграция на техните човешки другари. След смъртта хранителят на съдбата предано пази информацията за вашия живот, подробното описание на индивидуалността и емурантийната същност на човешката душа, формирана в резултат на съвместните усилия на смъртния разум и божествения настройчик, а също така и всички други ценности, свързани с вашето бъдещо съществуване, всичко, което е ваше съдържание. Действително съдържание, с изключение на съхраняващата се индивидуалност, представена от заминаващия си настройчик и реалността на личността. 1.1.3.6.2.1246.6 Още щом в разума на човека угасне пътеводната светлина, това духовно светене, което серафимите свързват с присъствието на настройчика, съпровождащият ангел последователно. Представи личен доклад на командващия ангел на групата, ротата. Батальона, бригадата, легиона и воинството, и преминавайки надлежната регистрация за участие в завършващия подвиг във времето и пространството, такъв ангел получава от планетарния глава на серафимите свидетелство, представено на вечерната звезда или на друг заместител на Гавраил, командващ серафическата армия, към която се отнася съответният кандидат за възход във Вселената. Получавайки разрешение от командващия това висше серафическо. Формирование, такъв хранител на съдбата продължава към първия обителски свят, където дочаква възстановяването на съзнанието на това същество, което е било негов бивш подопечен при живота му в плът. 1.1.3.6.3.1247.1 Ако на човешката душа не се отдаде да придобие вечен живот след прикрепването на личен ангел, съпровождащият серафим трябва да пристигне в столицата на локалната вселена, за да потвърди пълнотата на всички сведения, предадени порано и изложени от допълващото го същество. След това той се представя пред съдиите на архангелите, които са длъжни да снемат от него вината за неуспеха на неговия подопечен в делото по продължаването на живота, след което той за пореден път се връща в световете, където се прикрепва към нов смъртен, притежаващ потенциална способност за възход, или получава назначение в друга област на серафическото служене. 1.1.3.6.4.1247.2 Но ангелите опекунстват еволюционните създания по много различни пътища, без да се ограничават от функциите на личното и групово служене. Личните хранители, чието подопечни не отиват веднага в обителските светове, не бездействат в очакване на периодичното огласяване за раздаване на правосъдие, а получават нови назначения за изпълнение на многобройни задачи в цялата Вселена.
1136251247,3 серафимът хранител Елпекун, комуто са поверени. Непреходните ценности на душата на смъртния човек така, както отсъстващият настройчик е индивидуалността на такова безсмъртно вселенско същество. Когато тези две същества обединят своите усилия във възстановителните зали на обителския свят съобразно. Новоизготвената емурантийна форма става възстановяване на същностните фактори на личността на възходящия смъртен. 1136612474 настройчикът ще ви върне индивидуалността, серафимът хранител ще ви върне личността, след което отново ще се представи на верния наставник на вашите земни дни. 1136712474,5 така става и при завършването на планетарната епоха, когато събират тези, които се намират в нишите кръгове на смъртните постижения, именно груповите хранители възстановяват своите подопечни във възкресителните зали на обителските сфери, което е отразено и във вашите свидетелства. И ще изпрати гръмогласно ангелите свои и ще съберат те избранниците му от всякъде, от единия край на небесата до другия. 1136812474,6 техниката на правосъдието изисква личните и групови. Хранители да отговарят при периодическите извиквания по списък от името на непостигналите вечен живот личности. Настройчиците на такива непостигнали вечен живот същества не се връщат, и когато ги извикват по списък, серафимите отговарят, но настройчиците не се отзовават. В това се заключава възкресението на неправедните, в действителност, официалното признаване на прекратяването на тяхното съществуване. Огласяването на правосъдието следва веднага след огласяването на милосърдието, възкресяването на спящите смъртни, придобили вечен живот. Но тези въпроси се отнасят изключително към компетенцията на върховните и всезнаещи съдии, определящи ценностите, необходими за продължаване на живота. Ние нямаме никакво отношение към подобни проблеми, свързани с присъждането на правосъдие. 1136912474,7 груповите хранители могат да служат на планетата в течение на много епохи и да опекунстват потопяването в сън на душите на много хиляди придобили вечен живот спящи смъртни. Те могат да служат в много различни светове на една и съща система, тъй като възкресителният отговор се дава в обителските светове. 1136101247,8 всички лични и групови хранители от системата на Сатания, отклонили се от пътя по време на бунта на Луцифер, трябва да се намират под арест в Ярусалим чак до завършването на съданът. Метежниците, независимо от това, че много от тях искрено се разкаяха за извършеното. По собствена инициатива всеобщите цензури вече иззеха от тези непокорни и неверни хранители всички аспекти на поверените им души и предадоха тези емурантийни реалности на съхранение при доброволци Секунафими, при които те се намират в безопасност. 7. Серафимите и възходът. 1137112488,1 наистина епохално събитие по пътя на възходящия смъртен става неговото първо пробуждане на бреговете на обителския свят. Там той за пръв път действително вижда отдавна обикналите го и неразделни ангелски спътници на земния живот. Там той действително осъзнава индивидуалността и присъствието на божествения наблюдател, който така дълго се е намирал в неговия разум на земята. Такъв опит е чудесно пробуждане, истинско възкресение. 1137212488,2 в емурантийните сфери са провождащите серафими, двамата ангели са вашите гостоприемни спътници. Тези ангели не само общуват с вас в течение на вашето постепенно преминаване през преходните светове, правейки всичко възможно, за да ви помогнат да придобиете емурантиен и духовен статут, но се ползват също така и от възможността да напреднат в собственото си развитие за сметка на обучението в съществуващите в обителските светове училища за повишаване квалификацията на еволюционните серафими. 1137312488,3 човешкият род беше създаден на ниво, малко по-ниско от най-простите типове ангелски категории. Затова вашата първа задача в емурантийния живот ще бъде изпълняване задълженията на помощници на серафимите при извършването на текущата работа, която ще ви очаква при постигане на осъзнаването на личността след освобождаването ви от връзките на плътта. 1137412488,4 преди смъртните да напуснат обителските светове при. Всеки от тях се появяват постоянни серафически партньори или хранители. В процеса на вашия възход в емурантийните сфери именно серафическите хранители са тези същества, които стават свидетели и потвърждават вашия вечен съюз с настройчиците на съзнанието. Със съвместни усилия те създадоха вашите личностни индивидуалности на сътворените в плът деца на временните светове. След това, след като достигнете зряло емурантийно състояние, те ще ви съпровождат през Ярусалим и свързаните с него светове на прогрес и култура на локалната система.
След това те ще отидат заедно с вас в Едемия с нейните 70 сфери за развита социализация, а в последствие ще ви доведат при Мелхиседек и ще ви съпровождат в течение на вашия възвишен живот в столичните светове на Вселената. Когато усвоите мъдростта и културата на Мелхиседек, те ще ви пренесат в Селвингтон, където ще се срещнете лице в лице с властелина на цялата Небадон. Тези серафически помощници ще ви преведат през малкия и голям сектори на свръхселената и по-нататък, към приемните светове на Увърса, оставайки с вас до тогава, докато вие не бъдете секунафимирани за дългия полет до Хавуна. 1.1.3.7.5.1248.5 Някои от хранителите на съдбата, прикрепени към създанието в течение на неговия смъртен път, следват през Хавуна заедно с възходящите странстващи. Други за известно време се разделят със своите стари смъртни другари и докато тези смъртни пресичат кръговете на централната вселена, техните хранители на съдбата достигат кръговете на сферата на серафимите. Те ще чакат на бреговете на рая, докато техните смъртни партньори се пробудят от последния сън, означаващ преход от времето в новия опит на вечността. Впоследствие такива възходящи серафими постъпват в различните служби на корпуса на завършилите и в серафическия корпус на завършилите. 1.1.3.7.6.1248.6 Човек и ангел могат да се съединят отново във вечно служене или това може да не стане, но където и да отидат серафимите по силата на своите задачи, те винаги поддържат връзка със своите предишни подопечни от еволюционните светове, възходящите смъртни на времето. Близките отношения и нежната привързаност, появили се в сферите на происход на хората, никога не се забравят, никога не се прекъсват напълно. Във вечността хора и ангели ще си сътрудничат в божественото служене така, както по пътя на времето. 1.1.3.7.7.1249.1 За серафимите най-верният път за постигане на райските божества е успешното превеждане на душите с еволюционен происход към вратите на рая. Именно за това с най-висока оценка се удостояват тези серафини, които изпълняват задълженията на хранители на съдбата. 1.1.3.7.8.1249.2 Само хранители на съдбата се зачисляват в основния или този на смъртните корпус на завършилите и такива двойки посвещават себе си на висшето дело, единението на индивидуалността. Такива двойки серафими постигат двояко духовно обединение на сферата на серафимите преди да бъдат зачислени в корпуса на завършилите. В този опит двете ангелски същности, взаимодопълващи се във всички вселенски функции, постигат пределно духовно двоединство, вследствие на което в тях възниква нова способност да приемат различната от настройчик частица на всеобщия баща и да се слеят с нея. По такъв начин някои от вашите предани серафически партньори във времето стават ваши завършили. Партньори във вечността, деца на висшето и съвършени синове на райския баща. 1.1.3.7.9.1249.3 Представено от главата на серафимите, настанени на Урантия. Книгата Урантия. Документ 113 части съдържание. Документ 115. Документ 114. Серафическо планетарно. Управление. 1.1.4.0.1.1250.1 Всевишните управляват над царствата на хората, опирайки се на много небесни сили и посредници, но главно, на серафимите. 1.1.4.0.2.1250.2 Състоялото се днес по обед извикване по списък на планетарните ангели, хранители и други, обхвана 5.0.1.2.3.4.619 двойки серафини. Под мое ръководство се намират 200 серафически воинства, 5971968 двойки серафини или 1194339300 ангели. Но се регистрираха 1002469238 индивида, откъдето следва, че 1919243602 ангела са отсъствали от този свят, изпълнявайки задачи, свързани с транспортиране, доставка на съобщения и смърт. На Урантия има приблизително еднакво количество херовими и серафими, при което и едните, и другите имат сходна организация. 1.1.4.0.3.1250.3 Серафимите и обединените с тях херовими са тясно свързани с детайлното осъществяване на свръхчовешкото планетарно управление, особено в световете, изолирани вследствие на въстания. С помощта на умелите промеждутъчни създания ангелите действат на Урантия като непосредствени свръхматериални попечители, изпълняващи разпорежданията на местния управляващ, а също така и на неговите помощници и подчинени. Освен функциите на групови и лични пазители серафимите, като клас, се занимават с изпълнението и на много други задачи. 1.1.4.0.4.1250.4 Урантия не е оставена без надлежен и ефективен надзор от страна на управителите на системата, съзвездието и Вселената. Но управлението на планетата носи изключителен характер в системата на Сатания и даже в цялата Небадон.
В нашия случай уникалността на плана за надзор се дължи на ред на обичайни обстоятелства 1.1.4.0.5.1250.5.1. Статута на Урантия като планета за видоизменен живот 1.1.4.0.6.1250.6.2. Трудностите, свързани с бунта на Луцифер 1.1.4.0.7.1250.7.3. Сривовете, предизвикани от адамическата простъпка 1.1.4.0.8.1250.8.4. Отклоненията от нормата, проистичащи от това, че Урантия беше един от посвещенческите светове на властелина на Вселената. Михаил Небадонски е планетарният принц на Урантия. 1.1.4.0.9.1250.9.5. Специалната функция на 24-те планетарни ръководители. 1.1.4.0.1.0.1250.10.6. Разполагането на планетата на контур на архангелите. 1.1.4.0.1.1250.11.7. Неотдавнашното назначение на Емакивента Мелхиседек, някога инкарниран в плът като наместник на планетарния принц. 1. Върховната власт на Турантия. 1.1.4.1.1.1250.12. Изначално върховна власт на Турантия притежаваше властелинът на системата на Сатания, управляващ планетата с правата на опекун. За пръв път той предаде своите пълномощия на смесена комисия, състояла се от самите Мелхиседек и носителите на живота, и тази група действаше на Урантия чак до пристигането на назначение по установения ред планетарен принц. След падането на принц Калигастия, по време на бунта на Луцифер, Урантия нямаше надежни и устойчиви връзки със своите административни части, докато Михаил не завърши своето посвещение в плът и докато извечно единният не го провъзгласи за планетарен принц на Урантия. Това твърдо и принципно провъзгласяване навеки утвърди статута на вашия свят, но на практика пълновластният син създател не предприе никакви действия по отношение на личното управление на планетата, ако не се смятат създанията на Ярусемската комисия от 24 бивши урантийци, дарени с пълномощията на негови лични представители в управлението на Урантия и всички останали изолирани планети в системата. Един от членовете на този съвет се намира постоянно на Урантия с правата на местен управляващ. 1.1.4.1.2.1251.1. Неотдавна Емакивента Мелхиседек прие пълномощията на представител на Михаил с правата на наместник на планетарния принц, но този син на локалната вселена не предприе абсолютно нищо за промяна на днешния планетарен режим, поредното управление на местните управляващи. 1.1.4.1.3.1251.2. Малко вероятно е в течение на днешния съден период в управлението на Урантия да бъдат направени някакви съществени изменения, освен ако наместникът на планетарния принц не дойде тук, за да поеме отговорността, съответстваща на неговото звание. На някой от нашите партньори им се струва възможно в недалечно бъдеще вместо плановото изпращане на Урантия на един от 24-те съветника за изпълнение функцията на управляващ да се състои официалното пристигане на Емакивента Мелхиседек с мандата на наместник на пълномощния управител на Урантия. Като изпълняващ задълженията на планетарен принц, той несъмнено ще остане начело на планетата чак до завършването на съда над участниците в бунта на Луцифер и вероятно до утвърждаването на планетата в светлината и живота в далечното бъдеще. 1.1.4.1.4.1251.3. Някои смятат, че Емакивента ще пристигне за лично управление на урантийските дела едва при завършване на днешния съден период. По мнението на други, наместникът на принца като такъв ще може да пристигне едва след повторното пришествие на Михаил на Урантия, обещано от него при живота му в плът. Има и такива, които очакват пристигането на Мелхиседек във всеки момент, към тяхното число се отнася и авторът на настоящото повествование. 2. Съветът на планетарните наблюдатели. 1.1.4.2.1.1251.4. От времето на посвещението на Михаил във вашия свят общото управление на Урантия беше поръчено на специалната Ярусемска група, състояща се от 24 бивши урантийци. На нас не са ни известни условията за приемане в тази комисия, но ние обърнахме внимание на това, че всички членове внесоха своя принос в разширяващото се пълновластие на висшия в системата на Сатания. Всичките бяха по природа истински водачи в своето функциониране на Урантия и, с изключение на Емакивента Мелхиседек, още повече развиха тези качества в обителските светове и укрепиха своята подготовка, получена от тях като жители на Ярусем. Членовете на съвета на 24-мата се номинират от кабинета на Ланафорг, утвърждават се от Всевишните на Едемия, одобряват се от пълномощните стражи на Ярусем и се назначават от Гавриил Селвинтонски в съответствие с разпореждането на Михаил. Тези, които получават временно назначение, притежават толкова широки пълномощия, колкото и постоянните членове на този комитет от специални наблюдатели.
1.14.2.2.1251.5. Този съвет на планетарните ръководители е свързан на първо място с надзора над онези видове дейност в този свят, които са следствие от преживяното тук от Михаил завършващо посвещение. Те поддържат с Михаил активна непосредствена връзка, осъществявана чрез същата тази ярка вечерна звезда, която съпровождаше Исус в течение на неговото посвещение в облика на смъртен. 1.14.2.3.1252.1. По-настояща Милан, известен ви като Кръстителят, е председател на този съвет на неговите заседания в Йерусалим. Но глава на съвета по длъжност е пълномощният страж на Сатания. Непосредствен и личен представител на спомагателния инспектор на Селвинтон и върховния администратор на Урвонтон. 1.14.2.4.1252.2. Членовете на този комитет от бивши урантийци действат също така и като консултанти, под ръководството на които се намират 36-те останали свята на системата, изолирани вследствие бунта. Те оказват крайно ценна услуга на Ланафорг, властелина на системата, помагайки му да поддържа тесни и благожелателни отношения с тези планети, които и досега в по-голяма или по-малка степен се подчиняват на свръхуправлението на бащите на съзвездието Нурлатядек. Тези 24-ма съветника, като индивиди, често посещават всеки от изолираните светове, особено Урантия. 1.14.2.5.1252.3. У всеки от останалите изолирани светове съществува свой и аналогичен съвещателен комитет с различен брой членове, бивши обитатели на съответния свят, но всички тези комитети се подчиняват на урантийската група на 24-мата. Макар че членовете на урантийския комитет проявяват жив интерес към всички аспекти от прогреса на хората във всеки от изолираните светове на Сатания, на първо място и главно те се занимават с благополучието и прогреса на смъртните раси на Урантия, тъй като от всички планети техният непосредствен и пряк надзор засяга само Урантия, но даже и тук техните пълномощия не са изчерпващи, ако не смятаме някои области, свързани с продължаването на живота на смъртните създания. 1.14.2.6.1252.4. Никой не знае колко дълго тези 24-ма урантийски съветника ще пребивават в днешното състояние, откъснато от обичайната програма на дейност във Вселената. Несъмнено те ще останат в своето настоящо качество чак до някакво изменение в планетарния статут, например, до края на съдния период, до приемането на всички пълномощия от Емакивента Мелхиседек, до завършването на съда над участниците в бунта на Луцифер или до повторната поява на Михаил в света на своето заключително посвещение. Явно днешният местен управляващ на Урантия е склонен да предполага, че всички освен Емакивента ще могат да продължат възхода към рая, веднага след като системата Сатания бъде възстановена в контурите на съзвездието. Но съществуват и други мнения. 3. Местният управляващ. 1.14.3.1.1252.5. На всеки 100 години урантийско време Иерусалимският корпус на 24-мата планетарни инспектори изпраща един от своите членове за пребиваване във вашия свят като свой представител, като местен управляващ. В периода на подготовка на настоящите документи беше извършена смяна на изпълнителното длъжностно лице, вместо 19-тия управляващ дойде 20-тият. Името на този днешен планетарен инспектор не ви се съобщава само за това, защото на човека е толкова свойствено да се прекланя, дори да обожествява, своите необикновени съотечественици и висшестоящи човешки същества. 1.14.3.2.1252.6. Личната власт на местния управляващ в управлението на дадения свят се ограничава с функциите на представител на 24-мата Йерусалимски съветника. Той действа като координатор на свръхчовешката администрация и уважаем глава и общопризнат лидер на небесните същества, функциониращи на Урантия. Всички категории и ангелски воинства се отнасят към него както към свой координиращ ръководител, а в очите на обединените промеждутъчни създания, след като 1-2-3 първи напусна планетата, за да стане един от 24-мата съветника, сменящите се един друг управляващи се превърнаха за тях в истински планетарни отци. 1.14.3.3.1253.1. Макар че управляващият не притежава на планетата фактическа лична власт, всеки ден той взема десетки решения и постановления, приемани като окончателни за всички личности, до които се отнасят. Той е много повече бащински съветник, отколкото администратор. В някои отношения той действа така, както и планетарният принц, но неговото управление е значително поблизо до управлението на материалните синове. 1.14.3.4.1253.2. Правителството на Урантия е представено в съветите на Йерусалим в съответствие с решение, съгласно което завръщащият се управляващ става временен член на кабинета на планетарните принцове при властелина на системата. Очакваше се, че след назначението на Емакивента за наместник на принца той веднага ще заеме своето място в съвета на планетарните принцове на Сатания, но за сега той не е предприял никакви действия в тази посока. 1.14.3.5.
1253,3. Свръхматериалното правителство на Урантия не поддържа особено тесни системни отношения с административните единици на локалната вселена от по-високо ниво. В известен смисъл. Местният управляващ представлява Селвинтон, както и Ерусем, тъй като той действа по поръчение на 24-мата съветника, които са непосредствени представители на Михаил и Гавриил. Освен това, като жител на Ерусем, управляващият планетата може да действа като представител на властелина на системата. Правителството на съзвездието е представено непосредствено от сина Вурундадек, наблюдателят на Едения. 4. Всевишният наблюдател. 1.1.4.4.1. 1253,4. Върховната власт на Турантия се усложнява още и от това, че скоро след станалото тук въстание правителството на Нурлатядек едностранно си присвои властта над планетата. Наурантия, както и преди, се намира син Вурундадек, наблюдател, представляващ Всевишните на Едемия, който предвид отсъствието на непосредствени действия от страна на Михаил се явява опекун, дарен с висша планетарна власт. Настоящият Всевишен наблюдател, понякога изпълняващ и задълженията на регент, е 23-то лице, което служи в това качество на Урантия. 1.1.4.4.2. 1253,5. Съществува определен кръг планетарни проблеми, досега намиращи се под контрола на Всевишните на Едения, присвоили си съответните пълномощия по време на бунта на Луцифер. По тези въпроси властта принадлежи на сина Вурундадек, наблюдателя на Нурлатядек, който поддържа много тесни отношения от консултативен характер с планетарните инспектори. Представителите на расите проявяват на Урантия голяма активност и главите на техните различни групи са неофициално прикрепени към местния наблюдател, Вурундадек, действащ като техен консултиращ ръководител. 1.1.4.4.3. 1253,6. В случай на криза действителен и пълноправен глава на. Правителството във всички отношения, с изключение на някои чисто духовни въпроси, става този син Вурундадек на Едемия, който понастоящем изпълнява задълженията на наблюдател. По отношение на изключително духовните проблеми, а също и по някои въпроси от изключително личен характер с висша власт явно е надарен главният архангел, прикрепен към създадения неотдавна на Урантия регионален център за дадената категория. 1.1.4.4.4. 1253,7. Всевишният наблюдател има право по собствено. Осмотрение да взема в свои ръце управлението на планетата по време на остра планетарна криза и е известно, че в историята на Урантия такова нещо се е случвало 33 пъти. В такива случаи Всевишният наблюдател изпълнява задълженията на Всевишен регент и осъществява върховното ръководство над всички попечители и управляващи, присъстващи на планетата, с изключение на регионалната организация на архангелите. 1.1.4.4.5. 1253,8. Регентското управление на Вурундадек не е специфична особеност на планетите, изолирани в резултат на въстание, тъй като Всевишните имат право по всяко време да се намесват в делата на обитаемите светове, предлагайки висшата мъдрост на управителите на съзвездия при решаването на проблемите, възникващи в царствата на хората. 5. Планетарното правителство. 1.1.4.5.1. 1254,1. Наистина не е лесно да се опише днешната система на управление на Урантия. Тук няма каквото и да е управление с оглед принципите на организация на Вселената, например, законодателна, изпълнителна и съдебна власт. Съветът на 24-мата наподобява най-вече законодателен клон на планетарното управление. Управляващият изпълнява функцията на временен консултативен президент, а право на вето притежава Всевишният наблюдател. С изключение на помирителните комисии, на планетата няма абсолютно никаква действаща съдебна власт. 1.1.4.5.2. 1254,2. По-голямата част от проблемите, отнасящи се към серафимите и промеждутъчните създания, по взаимно съгласие се разрешава с управляващия. Но с изключение на тези случаи, когато той огласява разпореждания на 24-мата съветника, всяко негово решение може да бъде обжалвано в помирителните комисии, в местните администрации, учредени за изпълнението на планетарни функции или даже пред властелина на системата на Сатания. 1.1.4.5.3. 1254,3. Отсъствието на телесния персонал на един планетарен принц и материалния режим на адамически син и дъщеря частично се компенсира от специалното служене на серафимите и специалното служене на промеждутъчните създания. Отсъствието на планетарен принц успешно се компенсира от триединното присъствие на архангелите, Всевишния наблюдател и управляващия. 1.1.4.5.4. 1254,4. Това доста свободно организирано и отчасти персонално осъществявано управление е по-ефективно, отколкото можеше да се очаква, благодарение на икономисващото време съдействие на архангелите и постоянната готовност на техния контур, който толкова често се използва в изключителни планетарни ситуации и за решаване на административни проблеми.
Технически планетата продължава да остава изолирана от духовните контури на Нурлатядек, но в изключителни ситуации сега това ограничение може да се заобиколи, използвайки контура на архангелите. Разбира се, планетарната изолация практически никак не влияе на индивидуалните смъртни от времето на изливане на духа на истината над цялата плът преди 19 столетия. 1.1.4.5.5.1254.5 Всеки административен ден на Урантия започва със съвещание, на което присъстват управляващият, планетарният глава на архангелите, всевишният наблюдател, надзиращият свръхнафим, главата на местните носители на живота и поканените гости измежду висшите синове на Вселената или някои стажанти, които могат да се окажат на планетата. 1.1.4.5.6.1254.6 Самият административен кабинет на управляващия се състои от 12 серафима, които изпълняват задълженията на главите на 12-те групи особени ангели, действащи като непосредствени свръхчовешки ръководители на планетарния прогрес и стабилност. 6. Главните серафими за планетарен надзор. 1.1.4.6.1.1254.7 Когато първият управляващ пристигна на Урантия, което стана едновременно с изливането на духа на истината, го съпровождаха 12 корпуса специални серафими, випускници от училищата на сферата на серафимите, веднага получили назначения в някои специални планетарни служби. Тези възвишени ангели са известни като главни серафими за планетарен надзор, които, подчинявайки се на свръхуправлението на планетарния всевишен наблюдател, се намират под непосредственото ръководство на местния управляващ. 1.1.4.6.2.1255.1 Макар че тези 12 групи ангели функционират под общия надзор на местния управляващ, техен непосредствен ръководен орган е Серафическият съвет, в който влизат 12 глави на съответстващи групи. Този съвет служи също така и като създаден на доброволни начала кабинет на местния управляващ. 1.1.4.6.3.1255.2 Като планетарен глава на серафимите аз възглавявам този съвет на главите на серафическите корпуси и съм свръхнафимот. Първичната категория изявил желание да служи на Урантия като приемник на бившия глава на ангелските воинства на планетата, нарушили своите задължения по време на отцепването, причинено от Калигастия. 1.1.4.6.4.1255.3 12-те корпуса на главните серафими за планетарен надзор изпълняват на Урантия няколко функции. 1.1.4.6.5.1255.4.1 Ангели на епохата. Това са ангелите на днешната епоха, групата от дадения съден период. На тези небесни. Попечители е поверено общото наблюдение и ръководство на делата на всяко поколение, тъй като те трябва да се вписват в общата картина на тази епоха, в която се появяват. Този корпус от ангели на епохата, който служи на Урантия по-настоящем, е третата група, насочена към планетата в течение на текущия период. 1.1.4.6.6.1255.52 Ангели на прогреса. На тези серафими е поверена инициацията на еволюционния прогрес на последователните социални периоди. Те спомагат за развитието на вродените прогресивни тенденции на еволюционните създания, те постоянно се трудят над това, да приведат всичко в необходимия вид. Сегашната група е втората по ред, назначена на планетата. 1.1.4.6.7.1255.63 Пазители на религията. Това са ангелите на църквите, искрени борци за това, което е и което е било. Те се опитват да съхранят оцелелите идеали, за да може надежно да предадат нравствените ценности от една епоха на друга. Те са съперници на ангелите на прогреса, които при предаването на безсмъртните ценности от поколение на поколение постоянно се стремят да ги доведат от древните и отиващи си форми към нови и за това по-малко устойчиви типове мислене и поведение. Тези ангели действително се съревновават за духовни форми, но те не са източникът на ултрасектантството и безцелните разногласия между професионалните религиозни деятели. Сега функциониращият корпус е петият поред, изпълняващ дадената функция. 1.1.4.6.8.1255.74 Ангели на държавата. Това са ангелите с тръбите, ръководители на политическите процеси в държавите на Урантия. Действащата по-настоящем група, осъществяваща свръхуправлението на международните отношения, е четвъртият корпус, служещ на планетата. Именно благодарение на служенето на тази серафическа група, всевишните управляват царствата на хората. 1.1.4.6.9.1255.85 Ангели на расите. Това са тези, които се трудят за опазването на еволюционните раси на времето независимо от техните политически и религиозни пристрастия. На Урантия съществуват останки от 9 човешки раси, смесването и обединяването на които доведе до появата на съвременните хора.
В своето служене тези серафими са тясно свързани с упълномощените раси и намиращата се по-настоящем на Урантия група е изначалният корпус, изпратен на планетата скоро след Петдесетница, онзи ден след възнесението на Исус Христос, в който Светият Дух се явил във вид на огнени езици на апостолите, смята се за рожден на християнската църква, с Деян. 2 гл. Бъра. 1146-10-1255,96. Ангели на бъдещето. Това са ангелите проектанти, които съставят прогнозите за бъдещите векове и разработват плановете за реализация на всичко най-добро, което носи със себе си всеки нов и прогресиращ период, те са архитектите на последващите епохи. Групата, присъстваща по-настоящем на планетата, действа като такава от началото на текущия съден период. 1146-11-1256,17. Ангели на просвещението. По-настоящем Урантия получава помощ от третия корпус серафини, посветени на развитието на планетарното образование. Тези ангели се занимават с умственото и нравствено възпитание на индивидите, семействата, групите, училищата, общините, нациите и на цели раси. 1146-12-1256,28. Ангели на здравето. Тези серафически попечители са назначени за съдействие на такава дейност на хората, която е насочена към укрепване здравето за предотвратяване на заболявания. Днешният корпус е шестата група, служеща в течение на този период. 1146-13-1256,39. Серафими на семейството. По-настоящем Урантия използва услугите на петата група ангелски попечители, посветени на запазването и развитието на семейството, основната институция на човешката цивилизация. 1146-14-1256,410. Ангели на промишлеността. Тази серафическа група съдейства за развитието на промишленото производство и подобряването на икономическите условия за живот на народите от Урантия. От времето на посвещението на Михаил този корпус се е сменял 7 пъти. 1146-15-1256,511. Ангели на развлечението. Тези серафими спомагат за развитието на стойностите на развлеченията, хумора и отдиха. Те неизменно се стремят да разнообразяват отдиха, възстановяващ човешките сили, и с това помагат за по-плодотворен отдих. Настоящият корпус е третият от дадената категория, опекунстващ Урантия. 1146-16-1256,612. Ангели на свръхчовешкото служене. Това са ангелите на ангелите, тези серафими, които опекунстват целия останал свръхчовешки живот на планетата, както временен, така и постоянен. Този корпус служи от началото на текущия съден период. 1146-17-1256,7, когато тези групи главни серафими се разминават в мненията си по процедурни или принципни въпроси на планетарната политика, техните разногласия обикновено се разрешават от управляващия, но всички негови решения могат да се обжалват в съответствие с характера и сериозността на спорните въпроси. 1146-18-1256,8 нито една от тези ангелски групи не осъществява пряк или произволен контрол в сферите, към които са прикрепени. Те не могат напълно да контролират съответните области от дейността, но са способни да въздействат и действително въздействат върху планетарните условия и съчетават обстоятелствата така, че да въздействат благоприятно в поверените им сфери на човешката дейност. 1146-19-1256,9 главните серафими за планетарен надзор използват много фактори за изпълнение на своите мисии. Те акумулират идеи, фиксират интелекта и покровителстват проекти. Макар че са неспособни да внедрят в човешкия разум нови и повисши представи, нерядко те усилват някой висш идеал, който вече е възникнал в интелекта на даден човек. 1146-20-1256,10, но освен тези многобройни средства за позитивно действие главните серафини осигуряват защитата на планетарния прогрес от съдбоносна опасност посредством мобилизацията. Подготовката и поддръжката на резервен корпус на съдбата. Основната функция на тези резервисти е да предотвратят краха на еволюционното развитие, това са тези мерки за предпазване, които се вземат от небесните сили за в случай на неочакваност, те служат като гаранция от катастрофа. 7. Резервният корпус на съдбата. 1147-1257,1 резервният корпус на съдбата се състои от живеещина. Планетата мъже и жени, допуснати до специално служене в рамките на свръхчовешкото управление на планетарните дела.
В този корпус влизат мъже и жени от всяко поколение, избирани от духовните ръководители на дадената сфера, за да помогнат да бъдат донесени милосърдието и мъдростта до децата на времето в еволюционните светове. Като правило, използването на смъртни като връзка при провеждането в живота на плановете за възход започва веднага, след като те станат достатъчно компетентни и надежни за поемане на такава отговорност. Съответно, щом на сцената на земните действия се появят мъже и жени с достатъчни умствени способности, адекватни на нравствения статут и с необходимата духовност, те веднага биват причислявани към съответната небесна група от планетарни личности като човешки посредници, смъртни помощници. 1.1.4.7.2.1257.2, когато като защитници на планетарната съдба биват избирани хора, когато те стават ключови фигури в плановете. Осъществявани от световните управляващи, то планетарният глава на Серафимите утвърждава тяхното временно прикрепване към корпуса на Серафимите и назначава лични хранители на съдбата за служене с тези смъртни резервисти. Всички резервисти притежават самоосъзнаващи се настройчици и повечето от тях действат във висшите космически кръгове за интелектуални постижения и духовни придобивки. 1.1.4.7.3.1257.3 смъртни от дадения свят се избират за служене в резервния корпус на съдбата на обитаемите светове при наличие в тях на определени качества. 1.1.4.7.4.1257.4.1. Особена способност да бъдат тайно подготвени за възможно изпълнение на многобройни изключителни поръчения, отнасящи се към различни области на световната дейност. 1.1.4.7.5.1257.5.2. Беззаветна преданост към някакво особено социално, икономическо, политическо, духовно или друго дело, в съчетание с готовност да го изпълняват, без да очакват признание или награди от хората. 1.1.4.7.6.1257.6.3. Притежаване на необикновено разностранен настройчик на съзнанието, имащ евентуално дурантийски опит. Решаването на планетарни проблеми и борба с заплашващи света изключителни ситуации. 1.1.4.7.7.1257.7. Всяка област на планетарното небесно служене има право да разполага с един корпус свързващи смъртни резервисти. В един средно голям обитаем свят се използват 70 отделни корпуса на съдбата, които са непосредствено свързани с текущото свръхчовешко управление на делата на света. На Орантия съществуват 12 резервни корпуса на съдбата, по един на всяка планетарна група за серафически надзор. 1.1.4.7.8.1257.8. 12-те групи орантийски резервисти се състоят от смъртни обитатели на сферата, преминали обучението, необходимо за заемане на ключови позиции на Земята и поддържани в състояние на готовност за в случай на изключителна планетарна ситуация. Понастоящем този корпус наброява 962 индивида. Най-малкият корпус включва 41 човека, най-големият – 172. С изключение на неколцина, по малко от 20 контактни личности, членовете на тази уникална група изобщо не осъзнават, че тях ги подготвят за възможни действия за в случай на определени планетарни кризи. Тези смъртни резервисти се избират от корпуса, към който се прикрепват, получавайки еднакво обучение и тренировка на дълбочинните нива на разума с използване на съвместната методика на настройчика на съзнанието и серафическия хранител. Често в такова неосъзнавано обучение участват много други небесни личности и в цялата тази специална подготовка, важна и неоценима помощ оказват промеждутъчните създания. 1.1.4.7.9.1258.1 в много светове специално приспособените вторични промеждутъчни създания са способни да постигат различна степен на контакт с настройчиците на съзнанието на определени благоприятно устроени смъртни, което се осъществява за сметка на умелото проникване в техния разум, служещ като място на пребиваване на настройчика. Именно благодарение на такова удачно съчетание на космическите адаптации тези откровения се въплатиха в англоязична форма на Орантия. Такива потенциални контактни смъртни от еволюционните светове влизат в състава на многобройните резервни корпуси и в определена степен именно благодарение на тези неголеми групи далновидни личности се развива духовната цивилизация и всевишните могат да управляват царствата на хората. Така мъжете и жените от тези резервни корпуси на съдбата в различна степен могат да общуват с настройчиците благодарение на посредническата помощ на промеждутъчните създания, но тези смъртни почти не са известни на своите събратя, ако не се смятат техните изключителни социални ситуации и духовни кризи. Когато действията на резервистите помагат да се предотврати крахът на еволюционните култури или унищожаването на светлината на живата истина. На Орантия тези резервисти на съдбата рядко са били прославени върху страниците на човешката история. 1.1.4.7.1.0.1258.2 резервистите неосъзнато действат като хранители на най-съществената планетарна информация. Често след кончината на
един от членовете на резервния корпус някоя важна информация. Заключена в разума на умиращия резервист, се предава на неговия по-млад приемник, което се осъществява посредством връзката между двата настройчика на съзнанието. По отношение на тези резервни корпуси настройчиците несъмнено действат също така и по много други, неизвестни за нас начини. 1147111258,3, макар че резервният корпус на съдбата няма на Урантия постоянен глава, в него са образувани постоянни съвети, съставляващи неговата административна структура, съвет по съдопроизводство, съвет по проблемите на историческата достоверност, съвет по въпросите на политическия суверенитет и много други. От време на време, в съответствие с организацията на корпуса, номиналните, смъртни, глави на целия резервен корпус биват насочвани към тези постоянни съвети за изпълнение на специфичните функции. Срокът на пълномощията на такъв глава на резервисти обикновено не превишава няколко часа и се определя от времето, необходимо за изпълнението на поредната специфична задача. 1147112258,4 съставът на резервния корпус на Урантия, наброяващ рекорден брой членове в дните на адамитите и андитите, неотклонно намаляваше с разтварянето на виолетовата кръв и достигна своето най-ниско ниво в дните на 50-ница. От тогава числеността на корпуса постепенно нараства. 1147113258,5 космическият резервен корпус на жителите на Урантия, притежаващи вселенско съзнание, понастоящем наброява над 1000 смъртни, чието разбиране за космическото гражданство излиза далеч извън пределите на тяхната земна обител. Но на мен ми е забранено да разкривам истинския характер и функцията на тази уникална група хора. 1147114258,6 смъртните на Урантия не трябва да допускат. Относителната духовна изолация на света от някои контури на локалната вселена да предизвиква усещане за космическа изоставеност или планетарно сиротство. На планетата действа напълно определен и ефективен свръхчовешки надзор за състоянието на световните дела и човешките съдби. 1147115258,7, но в името на справедливостта е необходимо да кажем, че в най-добрия случай във вас може да се създаде само далечна представа за идеално планетарно управление. Започвайки с най-ранните етапи от епохата на планетарния принц, Урантия страдаше от грешки в претворяването на божествения план за световен прогрес и расово развитие. Управлението на лоялните обитаеми светове на Сатания се различава от управлението на Урантия. При все това в сравнение с други изолирани светове вашето планетарно управление се прояви не чак толкова зле. Може да се каже, че в един или два свята нещата вървят по-зле, а в няколко – по-добре, но повечето се намират на еднакво с вашето ниво. 1147116 1259,1 изглежда, че никой в локалната вселена не знае кога ще завърши неопределеното състояние на планетарната администрация. Мелхиседък от Небадон клонят към мнението, че в планетарното управление няма да станат съществени изменения чак до второто лично пришествие на Михаил на Урантия. Несъмнено е, че тогава, ако не и порано, в управлението на световете ще се извършат радикални изменения. Наявно никой не е способен даже да предположи какъв може да бъде характерът на такива промени в планетарната администрация. В цялата история на обитаемите светове на Вселената Небадон не е имало нито един аналогичен случай. Сред многото трудно обясними неща, засягащи бъдещото управление на Урантия, едно от най-забележителните е разполагането на планетата на културен и регионален център на архангелите. 1147117 1259,2 вашият изолиран свят не е забравен в съветите на Вселената. Не си мислете, че вследствие бунта Урантия е изоставена на произвола на съдбата, заклеймена с греха и лишена от божествени грижи. Навсякъде, от Уверса до Селвингтон и Ерусем и даже в Хавуна и Фрая, всички знаят за нашето съществуване, и вас, смъртните, живеещи на Урантия, ви обичат така нежно и ви опекунстват с такава преданост, както ако неверният планетарен принц никога не беше предавал вашата сфера, и дори повече от това. Извечна истина е, самият отец ви обича. 1147111259,3 пред